Американската армия има навика да доставя демокрация с експресна доставка. По всяко време бомбардировач може да излети и да удари цел от другата страна на планетата, преди да сте изгледали дълъг филм. Звучи невъзможно, докато не осъзнаете, че не скоростта го прави възможно, а обсегът. Как е възможно това? Гледайте нататък и ще разберете. Съединените щати не са създадени точно за световно господство. Разбира се, страната хвърли над 20 за география, безкрайни ресурси, незамръзващи пристанища и 2 океана като водни бодигардове. Но това предимство има и обратна страна. Ако враговете трябва да прекусят океан, за да стигнат до Америка, Америка също трябва да прекуси океан, за да стигне до тях. Сега вече виждате защо. През по-голямата част от историята си САЩ стояха на страна от чуждестранната политика. Хайде, не се смейте. Прекусяването на океани не е евтино. Разбира се, Америка се присъедини към НАТО през 1949 година. Но преди това определението изолационист не е съвсем точно. Доктрината Монро беше просто учтивата версия на «махайте се от двора ми». Нещата започнаха да се променят много преди НАТО да се появи дори като проблясвала в ума на Хари Труман. Всичко започна с така наречената глупост на Сюарт. Глупостта на Сюарт. Това беше когато държавният секретар Уилям Сюарт купи Аляска от Русия за жълти стотинки. Цената – $129 милиона в днешни пари. По-малко от това, което струва да се направи някой холивудски блокбъстър. Руснаците си мислеха, че са се отървали от една замръзнала пустош. Вместо това, те продадоха на Америка една огромна фризерна камера, пълна с злато, петрол и вековни поводи за гордост. Разбира се, петролът е страхотен. Истинската сделка – територията. Тези 9 военни бази в Аляска се превърнаха в перфектна стартова площадка по време на студената война. Американският начин да кажат «Виждаме ви». И те все още имат значение днес. Защото, разбира се, има Русия и Китай. Да, Китай. Тези писти в Аляска по-близо до Пекин, отколкото Ню Йорк е до Лос-Анджелис. Сериозно. Изведнъж САЩ не просто пазеха границите си, а протягаха ръка през цялата планета. Аляска промени правилата на играта. Тези океани сега са локви. Само няколко години след като пазаруваха в отдела за замразени храни, САЩ насочиха погледа си към по-топло място. Алоха, кралство Хавай. През 1875 година подписаха договора за реципрочност. На хартия ставаше дума за захар, в действителност ставаше дума за стратегия. САЩ си заплюха една тиха лагуна, идеална за кораби. По-малко идеална за независимостта на Хавай. До 1887 година Вашингтон премина от гост до хазяин. Изключително ползване на пристанището, въглища, ремонти, контрол. Това беше геополитическата версия на «ще си оставя нещата тук за малко». Америка спечели Испано-американската война и Чичо сам започна да си избира острови. Хавай беше анексиран. Тази малка лагуна се превърна в Пърл Харбър. Филипините и Гуам се присъединиха към списъка. А Гуам е любимото дете на Сам. Разбира се, островът е малък, 210 квадратни мили, но е разглезен. Има всичко, от което се нуждаят военно-въздушните сили. 2 писти, достатъчно гориво, за да се напълнят 110 олимпийски басейна. С гориво от сорта «Моля, не пали нищо». Тихият океан е на прага му. Палмите са просто бонус. Ако военно-въздушните сили на САЩ бяха боксьор, Гуам щеше да е опорният им крак. Това, което им позволява да започнат да нанасят удари през Тихия океан, без да губят равновесие. Оттам бомбардировачите могат да излитат от родината до всяка гореща точка на земята за часове. Около 100 самолета са винаги в готовност. При криза – 400. Междувременно, от другата страна на Атлантика, САЩ взеха Пуерто Рико. Те забиха знаме в Куба и получиха база в залива Гуантанамо през 1903 година. Изведнъж Чичо сам имаше имоти на океанския бряг и от двете страни. Удобно, но логистичен кошмар. Нос Хорн не е място за круизи. Тук бесните 50 ширини хвърлят 50 мили в час бури и 3-метрови вълни в добър ден. А добри дни няма. Още по-на юг се включват и ревящите 60 ширини. Тук не плаваш, освен ако не си написал завещанието си с водоустойчиво мастило. Затова САЩ намериха по-добър маршрут – Панамския канал. Най-големият пряк път в света. 6% от световната търговия минава от тук всяка година. Французите опитаха първи и се провалиха. САЩ поеха. Довършиха го и се похвалиха. Сериозно. Технически Америка го върна през 1999 година. Технически, ако нещата станат напрегнати, все още военноморските сили на САЩ държат контрола. Тогава Америка спря само да опипва почвата в световните дела и се хвърли направо в дълбокото. До Втората световна война Великобритания беше затънала в дългове, а Чичо сам държеше сметката и ключовете за световния и заден двор. После дойде НАТО. После още съюзи. Днес САЩ имат официални отбранителни пактове с 51 държави.
Това са много приятели, на които можеш да се обадиш, когато нещата тръгнат на зле. И това не включва сложните отношения. Египет, Саудитска Арабия, Тайван и напоследък Индия. Корейската война засили всичко това. Съюзите, логистиката, разрастването. Сега американските бази са навсякъде, поне 128 в 49 държави. На второ място, след заведенията на Starbucks. Вероятно има и повече, но знаете, това е класифицирана информация. Но тези бази позволяват на САЩ да продължават да определят правилата. С аванпостове навсякъде светът започва да изглежда много по-малък и определено под ново управление. Съединените щати са покрили Европа като обсебен бивш. Винаги са наоколо. Все едно само се отбиват да видят как е. В цяла Европа Америка е навсякъде. Бази, ядрени оръжия и 63 000 войници. Това е като военната версия на Макдоналдс. Само им липсва драйв-тру. В Източна Азия САЩ имат повече недвижими имоти в Япония, отколкото някои японски компании. И все пак намират време да флиртуват с Южна Корея, Филипините и Австралия. Проблеми с отвързването. Глобално издание. После идва Близкият изток, бензиностанцията на планетата. 20% от световния петрол и почти половината газ преминават под зоркия поглед на Чичо сам. Турция, Ирак, Бахрейн. Имаш течно злато? Америка е паркирала наблизо. В крайна сметка САЩ не просто са в групата, а дирижират целия оркестър. Влиянието на Америка е толкова голямо, че Британската империя би се потила в червените си униформи. Тя има аванпостове буквално на края на света, като космическата база Питофик в Гренландия, където дори полярните мечки имат нужда от GPS. Население – около 150 войници и една много уморена кафемашина. Нощният живот със северните сияния, а длъжностната характеристика е да наблюдаваш небето и да се надяваш да не се появи нищо лошо. И като стана дума за работа, ако ви харесват тези картографски проучвания, не забравяйте да натиснете бутона за абониране. Явно не можеш да впишеш изследовател в Google Earth като данъчно призната професия. По време на студената война този леден аванпост беше пълен. 6000 войници доказваха, че измръзването изгражда характер. В наши дни е по-тихо. Основно предупреждения за ракети и космическо наблюдение. Все още няма забелязани извънземни. Но пистата все още си заслужава. Достатъчно голяма е за бомбардировачи, достатъчно дълга е за бомбардировачи. И точно подходяща за товарни самолети, включително гигантския C-5 Galaxy. Нещо като Amazon Prime за глобалното проектиране на сила. Тези машини пренасят всичко. Войници, танкове, гориво, всичко, което държи летящия цирк във въздуха. Ако военноморските сили не могат да стигнат до него, военно-въздушните сили просто прелитат и казват: ние ще се погрижим. Си-5 може дори да погълне цял танк Abrams. Самолет го прави и това е логистика. Аз го правя с парче пица и изведнъж става притеснително. Нека се върнем към бомбардировачите. Има още една база, не толкова отдалечена като Питофик, но все пак от онези места, на които дори GPS-ът ти се чуди. Тръгнете на юг от Гренландия към Исландия. Знаете, тази, която наистина е зелена. На полуостров Рейкянес се намира военноморската авиобаза Кефлавик. Там е по-оживено, отколкото бихте очаквали за място, известно най-вече с вулкани, ефтино и екзистенциално време. През 2019 бомбардировач Б-2 Spirit спря за кратко посещение. Хареса му това, което видя и отказа да си тръгне, което означава, че нещо се случва. Б-2 не е точно от гостите, които не изискват много грижи. Това е военният еквивалент на дизайнерско кученце. Изисква постоянно внимание, перфектно осветление и хангари с контролирана температура. Само за да не се бели обшивката му. А сега Кефлавик вече има подготвено помещение за разкрасителни процедури. Защо тогава целият този труд за една ветровита тундра и куп вулкани, които преминават през капризен период? В геополитиката местоположението е всичко. Дори и съседите да са предимно тупики, Аляска, Питофик и Кефлавик са като чит-кодове. Всяка от тях позволява на военно-въздушните сили на САЩ да съкратят разстоянието до всяка точка, за която си струва да се тревожат. Да кажем, че Си Цзинпин предприеме ход срещу Тайван. Военно-въздушните сили на САЩ ще имат нужда от подкрепление извън регионалните си бази, които, нека бъдем честни, вече ще понасят удари от китайски ракети. Но има един проблем – тиранията на разстоянието. И не, това не е опит на дет метал група за пауър балада, а е истинският термин, който използват експертите. Китай ще води битката в собствения си заден двор. Чичо сам трябва да прекоси цялата планета, само за да се появи. От Лос-Анджелис до Шанхай са почти 10 600 км. В стил «стигнахме ли вече?» За САЩ това означава много похарчени пари и гориво. Рисково, скъпо и със сигурност ще накара някого във Вашингтон да се замисли. Наистина ли си струва? Но Чичо сам играе налесно.
Разстоянието между Анкаридж, Аляска и Шанхай е около 6900 км. Защо Анкаридж? Там се намира военно-въздушната база Елмендорф Ричардсън. Да кажем, че Китай не е проблемът. Може би Путин започва да си набелязва още парчета от Европа. Да изпратиш американски войски там все още е логистичен кошмар. От Бостън до Вилнюс, Литва, са около 6600 км. Това са много филми по време на полет. Но ако излетиш от Кефлавик вместо това, изведнъж светът става по-малък. Разстоянието намалява до малко под 2900 км, почти ти е на прага. Затова онези стари изследователи са рискували измръзване и скорбут, докато са търсили северозападния и североизточния проход. Върхът на света може да е замръзнал, но е по-бърз. Разстоянието между континентите се скъсява, когато избереш прекия път вместо живописния маршрут. Америка разбра това. Съперниците й не толкова. Китай обича да се нарича почти арктическа сила. Това е все едно аз да се нарека почти мистер Бист. Но никакъв брандинг не може да те преведе през морския лед. Русия технически може, но има пристанища, които замръзват половин година и слагат амбициите й на лед. Тези двама партньори без граници всъщност имат доста граници, защото за разлика от Съединените щати, те не контролират тесните проходи, от които зависят икономиките им. Те просто биват задушавани от тях. Това е Малакският проток. Това е братовчедът отличник на Панамския канал. През него минава търговия за 3,5 трилиона долара всяка година. Всичко се провира през едно водно тяло. Тясно място. 10 кораба на час влизат или излизат. Но една държава зависи от него повече от всички останали – Китай. 2/3 от търговията й минава от тук. 83% от петрола и по-голямата част от природния газ. За Пекин това не е просто корабен път, а истински стрес-тест. Кошмарният сценарий – военноморските сили на САЩ пускат котва наблизо и натискат бутона за изключване. Китай губи сън заради това от десетилетия. Това дори си има име – дилемата на Малака. Затова се опита да намери решение. Сухопътни маршрути с Русия, разбира се, но това трябва да идва от Сибир, а там е наистина трудно да се прави бизнес. Вижте моето видео по тази тема. По-добре да се помисли за план Б тогава. През 2013 година Си Цзинпин стартира инициативата «Един пояс, един път». Опитът на Китай да превърне световната търговия в собствена мрежа за доставки. Лъскавият централен проект е Китайско-пакистанският икономически коридор или СИПЕК. Идеята беше проста – да се заобиколи изцяло Малакският проток. Корабите разтоварват с пакистанското пристанище Гуадар. След това петролът и газът щяха да преминават по суша до китайската провинция Синдзян, пряк път през планини и пустиня. Това е опитът на Китай да излъже системата и САЩ. Защо? Нека се насочим на юг. Това е един от най-отдалечените и спорни острови в света. Диего Гарсия, на 2200 мили от източния бряг на Африка. Точно в средата на нищото и на половината път до Индонезия. Някога френска колония за прокажени, сега това е най-стратегически разположената песачинка в света. През 1965 година Великобритания купува Диего Гарсия от Мавриций. Купува е ключовата дума тук. След това Великобритания дава независимост на Мавриций. Страхотно време за това. До 1966 година САЩ вече бяха заявили претенции към острова. Единственият проблем – 1000 островитяни вече живееха на тази празна скала. Решението – преселване по имперски маниер. Тези, които напуснаха, не бяха допуснати обратно. Останалите бяха изгонени на сила. Дори кучетата бяха убити, за да се насърчи сътрудничеството. До 1971 година раят беше бетониран. Островът вече имаше лъскава нова писта. 1000 души загубиха домовете си, за да може една свръхсила да паркира бомбардировачите си. Колониализъм с допълнителни форсажи. Защо целият този труд за един отдалечен остров? Разбира се, не забравяйте, че местоположението е всичко. Вижте къде се намира Диего Гарсия в сравнение с КПЕ. Буквално го гледа накриво. Китайският проект в Пакистан не върви по план. Железопътната линия не доведе до нищо. Пристанището Гуадар губи пари като криптобракле. Но да кажем, че Китай успее. Знам, но нека си представим. Все пак има един огромен проблем. Диего Гарсия. А там има достатъчно играчки, за да провалят деня на Пекин. 4 климатизирани хангара за бито 2 дълги писти, бомбардировачи, изтребители, танкери, транспортни самолети. Всичко излита от тук. Запаси от гориво толкова огромни, че ако САЩ вече не притежаваха Диего Гарсия, някой щеше да чертае планове за инвазия на салфетка в бара. Това е по-малко база, повече плаващ чук в средата на Индийския океан. Това е непотопяемият самолетоносач на Америка в Индийския океан. Ако се стигне до крайности,
Военно-въздушните сили на САЩ могат да прекъснат снабдителните линии на Китай от тук. Никакъв проблем. Съвпадение ли е тогава, че Пекин изведнъж откри дълбоката си загриженост за суверенитета на Мавриций? Не мисля така. Но подкрепата за претенциите на Мавриций върху Диего Гарсия не е само въпрос на справедливост за бившите островитяни, а и на изгонване на САЩ и Великобритания. Дори ако Китай успее да го направи, това няма да реши проблема му. САЩ може и да са мърморили, когато Великобритания се съгласи да върне островите на Мавриций, но е трудно да се тревожиш, когато имаш резервни маршрути през всеки океан. Нека се върнем към есента на 2001 година. Странно, гневно време в Америка. За първи път от 1812 година някой прекоси океан, за да удари континенталната част. Затова САЩ решиха да върнат жеста по въздух. На 7 октомври духът на Америка излетя от военно-въздушната база Уайтман в Мисури. Това беше бомбардировач Б-2, създаден с една цел – да достигне всеки навсякъде. Б-2 е летящ резервоар с крила. Може да измине 6900 мили без спиране. Диаметърът на Земята е 7900 мили. Тази машина почти може да прелети до другата страна на планетата наведнъж. Забравете Ню Йорк до Лондон. Опитайте Ню Йорк до Токио с място за краката. Това беше малко след 11 септември. Дестинацията – Афганистан. А Б-2 беше въоръжен. Той превозваше 16 GPS насочвани JDAM бомби. Всяка една от тях беше прецизно насочено послание към противовъздушната отбрана на талибаните. Не си играйте с нас. Но цялата тази мощ имаше своята цена – обсегът. Планетата изведнъж се оказа много по-голяма. 4 часа след като напусна Мисури, духът на Америка достигна бреговете на Калифорния. Точно на време, за да се срещне с още един шедьовър на военно-въздушните сили – летящата бензиностанция. Военно-въздушните сили на САЩ разполагат с около 600 самолета цистерни, което е 3/4 от общия брой в света. Без тях тези отдалечени бази биха били малко повече от скъпи паркинги. Първото презареждане се случи на изгрев слънце. Мисията умишлено остана през деня. Мелатонинът и самолети за милиарди долари не се съчетават добре. Не искате пилотите ви да заспиват по време на глобален удар. Бомбардировачът дозареди с гориво отново над Гуам, после над Малакския проток. Нещо, което днес би вдигнало кръвното налягане в Пекин. След това направи още едно презареждане във въздуха близо до Диего Гарсия, където винаги има готови самолети-цистерни. С пълен резервоар се насочи на север към Афганистан. До тогава пилотите вече бяха във въздуха повече от 24 часа. Когато достигнаха пакистанското крайбрежие, взеха това, което наричаха събуждащи хапчета, за да останат будни. Кофеинът просто не върши работа, когато офисът ти е сте от бомбардировач. При толкова дълъг полет нещо неминуемо щеше да се промени. И то се случи. Когато духът на Америка достигна целевата зона, 70% от целите вече бяха променени. Затова, когато падна нощта, пилотите пренастроиха своите JDAM във въздуха. Няма по-ясен знак за работа под огромно напрежение от това да си преправяш домашното, докато прекосяваш континенти. Те пуснаха товара си незабелязано, помогнаха за осигуряването на въздушно превъзходство и поеха обратно към дома, докато не пристигнаха нови заповеди. Оставяха 4 JDAM, 4 нови цели. Мисията беше приета. Горивото привършваше, няма проблем. Танкер над Арабско море се появи като Дордаш, но с реактивно гориво. След като заредиха гориво, отново удариха Афганистан. Пуснаха последните бомби, после заредиха още веднъж за полета до Диего Гарсия. 44 часа във въздуха. Това е най-дългата мисия с Б-2 до сега. Почти 2 дни в кабината. Дори тоалетната на самолета се предаде по средата на полета. Следващият път, когато се оплаквате от дълъг полет, спомнете си, че тези момчета са били 2 дни без тоалетна и с достатъчно огнева мощ да изтрият цял град. Перспектива. Но тази мисия беше само генералната репетиция, загрявката преди основното събитие. Това беше от онези мисии, които използваха всичко, което САЩ бяха изградили, откакто случайно напуснаха своето полукълбо през 40-те години и не си запазиха билет за връщане. Бази, съюзи, места за презареждане. Глобалната версия на това да си оставиш четката за зъби у някого и да решиш, че вече живееш там. Всичко започна на 13 юни, когато Израел пропусна обичайните задкулисни игри и директно премина към главното събитие с Иран. Ядрените обекти светнаха като коледна елха. Дори учените започнаха да се обаждат те са болни. Но коронният скъпоценен камък беше заводът за обогатяване на гориво в Фордо, заровен дълбоко, укрепен и далеч извън категорията на Израел. F-35 и F-15 са елегантни, бързи и смъртоносни. Но когато става въпрос за разбиване на бункери, те отиват в битка с детски пищов. САЩ наблюдаваха внимателно. Пуканки в едната ръка, сателитна връзка в другата. Видяха възможност. Защо само Израел да се забавлява? Операция Среднощен чук се роди.
Когато Америка планира мисия, не може да устои да й даде име, което звучи като екшън филм от 80-те години. Диего Гарсия беше очевидната стартова площадка. Близо, тихо и удобно снабдено. Всеки Б-2 носеше по 2 30 000 фунтови бомби, товар, който превръща турбуленцията в лично преживяване. Кратък полет, без уморени пилоти, без тоалетни драми. Но докато светът гледаше към Диего Гарсия, военно-въздушните сили извадиха магически номер. Още 7 Б-2 тихо се плъзнаха на изток през Атлантика, зареждайки гориво на междинни спирки като Лажа на Азорските острови, португалска островна верига, която на практика е европейският Airbnb за бомбардировачи. След като Б-2 прекусиха Атлантика, те се присъединиха към спомагателни самолети. Пентагонът ги нарече четвърто и пето поколение. Военен жаргон за скъпи и лъскави неща, за които не искаме да накоплатците да задават въпроси. Откъде са излетели, може само да се гадае. Рамштайн в Германия. Най-голямата американска база извън САЩ. Някоя от другите, разпръснати из Европа. Кой знае? Това е предимството да имаш имоти по целия свят. Винаги имаш избор. После дойде основното събитие. В момента, в който Б-2 навлязоха във въздушното пространство на Иран, регионът светна като на 4 юли. Военноморските сили на САЩ имаха кораби и подводници дебнещи наблизо. Ако военно-въздушните сили правят парти, военноморските сили носят фойерверките. Бяха изстреляни на 2 дузини томахавки. Всичко беше перфектно синхронизирано. Нищо не показва екипна работа като синхронизираните експлозии. В 2:10 сутринта местно време първият Б-2 пусна 2 си бомби над Фордо. После дойдоха и останалите. Общо 14 бомби. Всяка една от тях оцели целта си в Фордо и Натанс. Междувременно крилатите ракети удариха Исфахан последен, държейки Иран в неведение до самия край. Общо 125 самолета взеха участие. Президентът Тръмп по-късно добави, че 52 от тях са били танкери. Дори глобалните въздушни удари се нуждаят от гориво. А резултатът? Всеки самолет, който влезе във въздушното пространство на Иран, излезе невредим. Иран дори не успя да произведе нито един изстрел. Беше като да си явиш на дуел и да осъзнаеш, че другият вече си е събрал багажа и е тръгнал. Полетът до целевата зона отне 18 часа. Като добавим бомбардировката и пътуването обратно, общото време стана 37 часа. Няма потвърдени сведения за състоянието на тоалетната обаче. Вероятно е класифицирано. Щетите – сериозни, но не фатални. Ядрените обекти на Иран бяха силно ударени, макар и не унищожени напълно. Техеран може да ги възстанови, ако е готов да изгори планина от пари, време и национално его, за да го направи. Но истинският извод дойде от небето. Военно-въздушните сили на САЩ доказаха нещо онази нощ. Няма океан, който да е твърде широк. Няма въздушно пространство, което да е твърде добре охранявано. Ако Чичо сам иска да почука, не му трябва инвазия, а само полетен план. В крайна сметка Съединените щати отключиха върховния чийт код. Това е нещо, за което мечтае всеки геймър, боец и кандидат суперсила. Благодарение на инженерния си гений и световната мрежа от приятели с писти, Америка може да нанася удари без да понася ответен удар. Поне през повечето време. Благодаря, че бяхте с мен днес. Надявам се, че видеото ви е харесало и ако искате да видите още такива видеа, моля абонирайте се и включете известията. Наистина има значение. Още веднъж благодаря и ще се видим следващия път в Матпак. Поглеждам календара си. Третата световна война е планирана за 2027 година, но може да се случи и утре по случайност. Може би някоя рибарска лодка се изгуби. Може би ракета ще падне там, където не трябва. Или пък някой ще реши, че не му харесва как е нарисувана картата. Искрата е Тайван. Островът, за който всички забравиха, докато не се превърна в най-горещата точка на света. Си Цзинпин иска армията му да е готова да нахлуе, дори ако това се обърне срещу него. В крайна сметка, когато възстановяваш реда, какво значение има малко световен хаос? Днес ще разгледаме защо Китай не може да си позволи да нахлуе в тази малка нация. А ако харесвате тези седмични видеа, не забравяйте да се абонирате, преди самочувствието ми да потъне по-бързо от мъртво море. Нека започнем с картата. Китай някога се наричаше Средното царство, център на цивилизацията и за щастие географията беше на негова страна. Плодородната му сърцевина беше оризова фабрика, която произвеждаше храна и хора. Но този трик имаше своята цена. Оризищата бяха напълно открити за нападатели, препускащи от Евразийската степ. Тази безкрайна тревиста магистрала, простираща се от Европа до Манджурия. За щастие, Китай имаше естествена броня. Планините Хиндукуш блокираха единия фланг, докато бреговата линия на Китай, дълга 9000 мили или 14500 км, служеше като морски бодигард. Не можеш да плуваш, не можеш да влезеш. Така че, докато степта беше защитена, Китай можеше да спи спокойно. Но историята обърна всичко с главата надолу. Степта е тиха,
а тази защитна охрана вече не е толкова силна и страшна. През 1949 година Китай реши, че изглежда добре в червено и стана комунистическа държава. Затова Вашингтон измисли стратегията с островната верига. 3 отбранителни линии, опънати през Тихия океан като спъващи жици. Първата верига беше най-важната, простираща се от Япония до Индонезия, обграждайки китайското крайбрежие толкова плътно, че се усещаше като задушаваща хватка. Но тя съществуваше само защото комунистите не спечелиха гражданската война толкова категорично, колкото искаха. Техните врагове, националистите, не бяха унищожени. Те избягаха в Тайван и другите острови около него. И както всяка добра стартираща компания, им трябваше запомнящо се име, така че се прекръстиха на Република Китай. Нова територия, звучно име и ново правителство. А днес това е многопартийна демокрация, която ръководи динамична икономика. За всеки, който гледа отвън, тя изглежда, говори и действа като държава. Поне това е идеята. Много малко държави официално признават Тайван и той е изключен от организации като ООН. Публично всички кимат в съгласие, че е част от комунистически Китай. Но зад затворени врати всичко е намигвания и ръкостискания. Тихи търговски сделки, задкулисни връзки и посолства, които не са посолства. Този баланс е от значение, защото ако Пекин влезе там, това няма да изглежда като Китай, който си връща Китай. Ще изглежда като директна инвазия и светът е обещал да отвърне. Това е объркано и точно това е смисълът. Пекин харесва обърканото. Самоуправлението на Тайван е нещото, което Китай обсебено дебне. Все едно следи профилите му в социалните мрежи в 3 сутринта. И да, всички сме били там. Китай може да е втората най-богата страна в света днес, но през 1949 година беше напълно на колене. Това беше нация, която някога е управлявала като най-богатата империя в света, а сега беше сведена до такава степен, че дори гражданската й война с милиони жертви едва ли е предизвикала интерес в чужбина. Пекин нарича този период векът на унижението. 100 години, през които страната е била притискана от чужди сили. Въпреки това, Комунистическата партия се кълне, че всичко това е приключило още през 1949 година. Разбира се, Тайван все още се намира точно край брега. Напомняне за недовършената работа на Пекин. Комунистическата партия е опитвала да го завладее и преди, а всеки път САЩ са ги отблъсквали. За Вашингтон това беше сдържане, за Пекин – сол в раната. Напомняне, че дори след 1949 година чужденците все още могат да казват «не» на Китай в собствения му заден двор. Но хората в Тайван не го виждат така. За тях те не са китайци. Те са тайванци и искат да остане така. 63,4% се смятат за чисто тайванци. Само 2% твърдят, че са китайци. Останалите свиват рамене и казват «Защо ме питате?». Само 7% са казали «да» на обединението с Китайската народна република. Почти толкова популярно, колкото ананасът на пица. Връзката на Тайван с континента е избледняла. Те няма да обявят независимост, не от лоялност, а от страх от гнева на Пекин. Така е от десетилетия, но нищо не остава замразено завинаги. Китай не се е отказал и до 2027 година ще има много повече играчки, с които да си играе. И като раздразнено дете, Пекин няма никакъв интерес да споделя. Ако Пекин търси кого да обвини за бъркотията в Тайванския пролив, може да започне като погледне портретите на Мао по стената. Той обеща славата на комунизма. Това, което той донесе, беше по-смъртоносно за Китай от цялото столетие на унижение. 45 милиона души загинаха по време на големия скок напред. Още милиони загинаха по време на културната революция на Мао. Никой не знае колко точно. Когато най-накрая спря да убива други и сам почина през 1976 година, Китай беше в руини. Някога най-богатата империя в света. Тя се беше сринала до една от най-бедните, с икономика, която беше само 2% от тази на Съединените щати. Тя беше 10 пъти по-малка дори от тази на Бразилия. Едва ли беше силата, която можеше да осъществи амфибийно нашествие срещу остров, подкрепен от Запада. Нещата започнаха да се променят едва когато Мао най-накрая си отиде от този свят. Партията продължаваше да го възхвалява публично, но зад кулисите той беше онзи чичо, когато никога не канят на семейни събирания. Наследниците на Мао осъзнаха, че комунизмът не работи и че забогатяването изглежда много по-забавно. Затова отвориха вратите за външната търговия и парите започнаха да прииждат. Когато Си Цзинпин пое властта през 2012 година, икономиката на Китай растеше със средно 6% годишно и беше изкачила до второ място в света. И тогава Китай започна да демонстрира сила. Китай похарчи много пари за оръжие. Хиляди балистични и крилати ракети, модерни самолети като Стелт Чанду J-20 и Шанян J-35.
Новите кораби включват 3 самолетоносача, като четвърти е в процес на изграждане. Китай вече има най-големия военноморски флот в света с 405 единици в активния си състав. И все още не са приключили. 2 чисто нови модела ядрени подводници ще се появят скоро. И това е само най-важното. Военното укрепване на Китай се случва с главоломна скорост. Това не е сила създадена да пази родината. Тя е създадена, за да демонстрира мощ. Когато председателят на Камарата на представителите на САЩ Нанси Пелоси посети Тайван, Пекин изпадна в ярост. От 4 до 10 август Китай проведе учения с бойни стрелб и дори репетира блокада. Посланието беше напълно ясно. Китай вече не е същата армия, срещу която Америка се изправяше по време на предишните кризи в Тайванския проток. Появата на 2 самолетоносачни групи вече няма да накара Пекин да трепне. Точно това направи Вашингтон по време на третата криза в Тайванския проток между 1995 и 1996 година. Тайван беше в преход. В знак на своята зрялост като независима държава, във всичко освен по име, Тайван се отдалечаваше от диктатурата, създадена от Чан Кайша, и провеждаше първите си демократични президентски избори. А Китай реагира като всяка разумна нация. Изстреляха куп ракети. Америка изпрати кораби. Китай отстъпи. Американците забравиха, но Китай не. А днес ракетите, изстрелвани от континента, са още по-смъртоносни. Главоломното икономическо възраждане и нарастващата армия носят нови изкушения. Като спечелиш пари, искаш да ги харчиш. Като ги харчиш за оръжия, започваш да искаш да ги използваш. Китайският национализъм не просто нараства, той е навсякъде. Компаниите спряха да се преструват на местни в чужбина и започнаха открито и гордо да заявяват, че са китайски. Патриотични филми, като поредицата Вълк войн и битката при езерото Канджин, станаха истински хитове в китайските киносалони и донесоха милиарди. Междувременно дипломати в стил Вълк войн правят същото и на световната сцена, като се заяждат с всеки, който ги слуша. А в класната стая Пекин дори въвежда обучение по мъжественост, за да закали момчетата по политика, наречена предложение за предотвратяване на феминизацията на мъжките юноши. Ако вижда, започнат да раздават подкасти на Андрю Тейт като домашна работа. Днешен Китай се държи с увереност, точно като Америка от 80-те години с нейните герои от екшен филмите и усещането за възродено самочувствие. Но има една разлика. Целият този патриотичен план е насочен в една посока – към остров, който се намира само на 87 мили, 140 км от брега. Този, който Мао никога не успя да превземе. Последното напомняне за века на унижението от Япония и Запада. Между края на 2020 и началото на 2021 година Китай проведе рядка анкета. Какво трябва да се направи по въпроса с Тайван? А нашето проучване показва, че 55% от хората биха подкрепили пълномащабна война за превземане на острова. 33% се противопоставят на тази идея. Останалите казаха, че не са сигурни. Може би защото вече можеха да си представят какво би се случило с тях и децата им, ако всичко се обърка. Общественото мнение всъщност няма значение в авторитарна диктатура като Китай. Но това вероятно е предизвикало усмивка на лицето на Си. Китайският национализъм е един от стълбовете на управлението на Си. С толкова много история и политически капитал, свързани с Тайван, отстъплението би означавало сериозна загуба на престиж, както за Си, така и за партията. Особено сега, когато има толкова много запечелене. Тайванският проток не е просто водна ивица. Това е един от най-натоварените търговски маршрути в света. Само през 2022 година китайски износ на стойност 1,4 трилиона долара премина през този тесен канал. И не само Китай използва този маршрут. Според Военноморския институт на САЩ, почти половината от контейнеровозите в света са преминали през протока през същата година. Мислете за него като за Панамския канал на стероиди. Само че този се намира между двама съперници, които се гледат заплашително един друг през водата. Статуквото се запазва от десетилетия, но това е нестабилно примирие, висящо над корабоплавателен маршрут. Сега Китай е близо до това да разполага както с необходимото оборудване, така и с обществената подкрепа, за да предприеме действия. А Тайван го знае и затова предприема свои ходове. САЩ може и да прекъснаха официалните връзки, след като Пекин се отвори, но според Закона за отношенията с Тайван от 1979 година, Вашингтон все още поддържа присъствие на острова, подобно на съквартирант, който не е вписан в договора. По-важното е, че това гарантира непрекъснат поток от оръжия. Към средата на 2025 години продажбите на оръжие достигнаха 2,2 милиарда долара, превръщайки Тайван буквално в онзи тип от Grand Theft Auto, който ходи въоръжен с всяко оръжие в играта. Някои от последните покупки на Тайван за Армагедон включват 108 танка М1А2 Абрамс, 66 изтребителя F-16-2, 29 ракетни артилерийски системи Хаймарс,
и 100 противокорабни ракетни системи Харпун. Всички те са част от тайванската стратегия на дикобраза. Целта на острова е да направи всеки морски десант толкова скъп и кървав, че Пекин само да погледне и веднага да се откаже. И за да покаже още повече сила, Тайван също така разработва и свои собствени ракети. Хиперзвуковата крилата ракета Цинтян може да удари Пекин или почти всеки друг град на континента от 1200 до почти 2000 км разстояние, т.е. от 750 до малко над 1200 мили. И обществото също не стои безучастно. Почти 3/4 от тайванците казват, че биха се сражавали, ако Пекин предприеме действия. Гражданите се записват за обучение, готови да се превърнат в живи оръжия, ако се наложи. Тайван може да е смел, но знае, че стратегията на таралежа само печели време. Само погледнете Украйна. Путин изгори повече от 1 милион души за няколко мили земя и все още продължава. За него Украйна не е просто земя, а съдба. Една изгубена част от Русия, за която той е готов да кърви вечно. Или по-скоро да накара всички останали да кървят за нея. Чувствата на Си към Тайван са подобни. Затова двамата се разбират. Четат от един и същи сценарий. Национални държави с граници и суверенитет. Просто западна бюрокрация. За тях светът е разделен на цивилизации, свързани с кръв, език и история. И в тази история Тайван не е независим. Това е глава, за която Китай настоява, че още е част от неговата книга. Ако имате търпението да изслушате речите на Си Цзинпин, ще го чуете да говори за китайската мечта или за великото възраждане на китайската нация. На върха на този списък с желания е Тайван. Има и краен срок – 2049 година, 100 годишнината от създаването на КНР. До тогава Си иска тази задача да бъде изпълнена, но ако е сериозен, той не може да чака толкова дълго. Причината е побелялата коса. Буквално, Китай застарява бързо. Когато Си се надява да подмлади нацията, средната възраст ще бъде почти 52 години. По-близо до Япония, отколкото до САЩ. Трудно е да водиш война, когато армията намалява, болниците са препълнени, а бюджетът се изяжда от пенсии. Сега виждате защо Си е толкова решен да бъде готов след 2 години. Няма измъкване. Ако ще го прави, Си трябва да го направи скоро. Реалистично. В следващите 10 години, ако Си или неговият наследник чака твърде дълго, моментът ще е изпуснат. Това е върховият момент на Китай, подхранен от годините на бум и все още огромното население. Ако се забавят, приливът ще се оттегли, оставяйки Пекин по-слаб, по-стар и изпуснал най-добрия си шанс да преначертае картата с сила. Но дори и Пекин да даде зелена светлина, победата не е сигурна. Това би бил най-големият риск, който комунистическата партия някога е поемала. Амфибийните десанти са най-рисковият ход във войната. Дори и с изненада, те са кошмар. А Си няма да има елемента на изненадата. Подготовката ще бъде видима месеци предварително. Точно както фалшивите учения на Путин преди Украйна. Киев го предвиди, окопа се и провали блицкрига на Москва. Сега, 3 години и половина и милион жертви по-късно, а Путин имаше по-лесно. Не му се наложи първо да прекарва армията си през воден участък. Санкциите срещу Китай ще бъдат подготвени и готови още преди първите лодки да напуснат пристанището. Но санкционирането на Китай не е същото като санкционирането на Русия. Ако САЩ и съюзниците им натиснат спусъка, по-добре да са готови за много болка, защото тя ще дойде и към тях. Икономиката на Китай възлиза на 17,8 трилиона долара, което е около 17% от световния БВП. Още откакто Дън Сяопин отвори вратите, Китай се превърна в работилницата на планетата. Китай е дълбоко вплетен в световните вериги за доставки и откъсването му няма да мине гладко. Вече усетихме това по време на пандемията, когато Пекин намекна, че може да прекъсне доставките на медицински консумативи, ако държавите задават неудобни въпроси. И не става въпрос само за маски и ръкавици. Почти всичко минава през Китай. 8 от 10 айфона се произвеждат там. Потребител на Android ли си? Не бързай да се радваш. Samsung се изтегли през 2019 година, но твоят телефон, телевизор, лаптоп, всички те зависят от неща, които Китай контролира. Събери всичко това. Огромната икономика на Китай, ролята му като фабрика на света и контролът му върху световните технологии. Така се оформя по-голямата картина. В центъра на всичко това са редкоземните елементи. 17 метални елемента, без които съвременният живот не може да съществува. Името е малко подвеждащо обаче. Редкоземните елементи не са толкова редки. Но познайте, кой държи запасите. През 2023 година Китай произведе около 70% от редкоземните елементи в света и освен това обработи 90% от тях. Атлантическият съвет изчислява, че санкции срещу китайски банки, подобни на тези наложени на Русия,
биха извадили 3 трилиона долара от световната икономика. Това е все едно цялата икономика на Обединеното кралство да изчезне за една нощ. И това не е всичко. Китай е търговски гигант, но Тайван държи чиповете. Тайван произвежда 55% от полупроводниците в света и 92% от най-модерните от тях. Това означава, че 35% от автомобилите в света и 70% от смартфоните се произвеждат по един или друг начин на производствените линии в Тайван. И това не е всичко. Тези чипове захранват вашия хладилник, телевизор, дори и пералнята ви. Ако Тайван отпадне от уравнението, изведнъж ще перете потните си дрехи от фитнеса на ръка в мивката. САЩ и съюзниците им се опитват спешно да укрепят веригите за доставки, но има ограничени възможности за действие. Тайван настоява по-голямата част от производството на чипове да остане у дома, не само заради печалбата, но и за да гарантира, че Америка има пряк интерес в ситуацията. Пекин се надява това да не остане така, ако нахлуе. Вашингтон официално не признава Тайпе и в Тихия океан няма НАТО. Но едно е сигурно – санкциите ще ударят като чук. Санкциите първо ще смажат Китай. Изследване на Ранд от 2016 година изчислява, че едногодишна война в Източна Азия ще намали БВП на Китай с 25 до 35%, а и САЩ няма да се разминат – спад от 5 до 10%. И това беше преди бума на изкуствения интелект. От тогава Америка изтегли части от своята верига на доставки от Китай, но също така се окова към усъвършенстваните чипове. Пекин върви по същия път, което означава, че е също толкова уязвим. Все пак, може би Китай залага, че САЩ няма да изпратят войски, а само банкери с санкции. Официално САЩ се държат уклончиво спрямо Тайван със своята политика на стратегическа неяснота. Те не казват дали ще защитят островите или не. Дори Украйна имаше по-голямо обещание с Будапештенския меморандум от 1994 година, когато се отказа от ядрените оръжия в замяна на гаранции за сигурност. А всички знаем как завърши тази история. Така че ако Китай нахлуе, ще трябва да свърши работата бързо. И има вероятност да успее. Въпреки че тайванският проток прави това трудно, Китай също има географско предимство. Американските въоръжени сили е разположена по целия свят. Китайските въоръжени сили са съсредоточени в района. Тя може да хвърли всичко, което има срещу Тайван. И не е построила тази планина от кораби и ракети само за показ. Колкото по-близо сте до Китай, толкова по-голям е броят и точността на ракетите. Всяка американска база в западната част на Тихия океан е в обсега им. Дори Гуам, който е на почти 3000 мили или 4800 км разстояние, е в центъра на мишената. Противоракетната отбрана би свалила някои от тях, но други ще преминат. Това, което географията дава с едната ръка, го отнема с другата. Вашингтон е наясно с заплахата от ракети и има планове да накара Китай да плати в една по-дълга война. Си смяташе, че има решение. Ето я, инициативата «Един пояс, един път» или BRI. Това беше хазард за $1 трилион, който остаря като развалено мляко. Идеята беше проста. Купуваш влияние, като наливаш пари в инфраструктурата на ключови държави и в процеса изграждаш алтернативни търговски маршрути. Бижуто в короната беше китайско-пакистанският икономически коридор СИПЕК, който представляваше пряк път за обикалящ слабите места на Китай. На хартия корабите от Персийския залив могат да разтоварят в Пакистан, а след това стоките да бъдат транспортирани директно до Китай по шосе и железопътен транспорт. Погледнете го на картата и ще разберете защо. Това е възраждането на пътя на Куприната. Само че това никога не се случи. Старите маршрути от 1400-те години все още са тези, които имат значение, а трилионният пряк път на Пекин не доведе до нищо, което оставя Китай затворен за тесни морски проходи, които военноморските сили на САЩ могат да държат под контрол. Проливът Мияко, проливът Лусон край Филипините и Тайван и Малакският пролив. На най-тясното си място е само 24 мили, 38 км. Това е кошмар за най-гладния за енергия потребител в света. Китай изразходва 1/4 от световната енергия и 15% от световния суров петрол. А собствените му резерви – детски басейн, когато му трябва олимпийски стадион. От 1993 година насам трябва да внася останалото, а 80% от този петрол минава през Малакския пролив. И тук идва ролята на Тайван. Той държи под контрол първата островна верига. Който контролира Тайван, решава дали китайският флот ще остане затворен до бреговете си или ще излезе на свобода в Тихия океан. И не става дума само за петрол. 2/3 от целия китайски търговски обмен минава през същия тесен пролив. Американският флот го знае. Ако Пекин някога изпрати кораби към Тайван, американските самолетоносачи няма просто да се насочат натам. Някои от тях биха застанали в Малакския пролив, държейки китайската икономика за гърлото.
Китайските ракети със среден обсек могат да ударят американски кораби от тук, но колкото по-далеч се отдалечавате, толкова по-слаб става този чадър. А Америка има кос в ръкава си. Един, който китайските ракети не могат да унищожат толкова лесно. Надводните кораби и базите може да са лесна мишена, но подводниците са съвсем различна игра на криеница. Съединените щати имаха 64 подводници във флота си миналата година. Китай не изоставаше много, с 61. Но числата не са всичко. Военноморските сили на САЩ разполагат с ядрени подводници, създадени да остават в морето с месеци и да се гмуркат на голяма дълбочина. Адмирал Самюел Папаро, тогавашният ръководител на Тихоокеанския флот, се похвали, че американските подводници са цяло поколение пред китайските. Той не преувеличаваше. Китай разполага с 48 дизелово-електрически подводници, които са тихи докато работят на батерии, но трябва да изплуват, за да се заредят. Когато дизеловите двигатели се включат, това е все едно автомобилен клаксон под водата. Дори ядрените подводници на Китай, тип 93 и 94, са по-шумни от американските. По-новите 95 и 96 все още са само на хартия до около 2030 година, а производството им в големи количества ще отнеме време. Време, което Пекин може и да няма. Ами ако Китай нападне Тайван, американските подводници ще чакат на тесните проходи. Китайската икономика ще започне да се задушава, ако битката се проточи. А тези подводници дори могат да стрелят по китайския материк. А ако Пекин удари американски бази в региона, торпедата имат начин да отвърнат на удара. Това, което няма да се случи, е чист един на един сблъсък. САЩ могат да внесат много повече огнева мощ, отколкото Китай е очаквал. И много скоро няма да бъде само Америка. Съседите на Китай, повечето от които той е успял да раздразни, също ще търсят възмездие. 17 държави имат териториални спорове с Пекин. Най-голямото съперничество – Япония. Почти всички в Япония живеят на 5 основни острова. Но по-на юг има няколко самотни скали, наречени островите Сенкаку или Дяоюй, ако попитате Китай. Никой не живее там, но през 1969 година ООН открива нефт и газ наблизо и изведнъж Китай си спомни, че ги притежава още от 14 век. Забавно е как историята работи, когато е замесен петролът. И честно казано, това твърдение има повече смисъл от приказката на Пекин за древни заселници на спратли. Повече за това по-късно. Напоследък Китай засили напрежението около Сенкаку. През януари 2021 Китай прие нов закон, който дава зелена светлина на бреговата му охрана да използва сила срещу чужди кораби, навлизащи в китайски води. И голяма изненада. Определението на Пекин за негови води беше възможно най-широко. Законът го казва ясно. Китайската юрисдикция обхваща вътрешни води, териториални морета, прилежащата зона, изключителната икономическа зона, водите над континенталния шелф и чудесно неясното обобщение – други води. Можете да се досетите какво означават други води за Япония. Китай вече упражняваше натиск около островите Сенкаку, тествайки търпимостта на Япония. Този закон превръща тези удари в огромен, мигащ предупредителен знак. Но по-важното е, че Япония не може да обърне гръб на Тайван. Жизнената й артерия зависи от Тайван. И 20% от целия търговски обмен минава през Южно-Китайско море, което Китай милитаризира. Тайванският проток пренася 25% от износа й, 32% от вноса й и 90% от енергийния й внос. Затова малко преди убийството си, бившият министър-председател Шинзо Абе предупреди, че извънредна ситуация в Тайван ще бъде извънредна ситуация за Япония. Той не преувеличаваше. Ако Китай превземе Тайван, самото съществуване на Япония е застрашено. Убийството на Абе не отклони Япония от курса й. То ускори нещата. Той положи основите за по-силна армия, а неговите наследници натиснаха газта. За първи път след Втората световна война, Япония се въоръжава за нападение, купувайки ракети, които могат да поразяват цели далеч отвъд нейните брегове. След това, през декември 2022 година, Токио официално го обяви. Разходите за отбрана ще достигнат 2% от БВП до 2027 година. Тази дата не беше избрана случайно. Тя беше насочена директно към графика за инвазия на Си. В Япония има и около 54 000 американски войници, повече отколкото навсякъде другаде по света. Дори ако Токио искаше да остане на страна от конфликт за Тайван, географията няма да му позволи. Тези бази правят Япония част от бойното поле още от първия ден. В Южна Корея са разположени 25 000 американски войници. Сеул може да говори по-малко за Тайван, отколкото Токио, но е също толкова обвързан с регионалния баланс. И има още по-голям проблем – търговията. Географията поставя Южна Корея в същите стратегически теснини. 90% от морската й търговия минава през Южно-Китайско море, а само Тайванският проток поема 30% от вноса й и почти 1/4 от износа й.
Южна Корея се опитва да върви по тънко въже при Китай на си, като държи сигурността си обвързана с Вашингтон, докато печели от бизнес Пекин. През 2024 година президентът Ли Джемьон дори каза, че Сеул трябва да избягва да взема страна и просто да казва благодаря и на Китай, и на Тайван. Но благодарността не спира ракетите. Щом започне стрелбата и търговските пътища се стеснят, Южна Корея няма да може да остане неутрална. Сигурността и оцеляването ще я въвлекат във войната. Сеул може да се преструва, че неутралитетът работи, защото географията го е предпазила от най-грубите ходове на Китай. На 11 август 2025 година кораб на китайската брегова охрана и кораб на военноморските сили на НОАК успяха да се сблъскат един с друг. Но те не бяха никъде близо до Китай. Те бяха в Южно-Китайско море, а служители на филипинската брегова охрана заснеха кадрите. Манила бързо обвини Пекин за хаоса, а в този район на морето наистина е доста хаотично. В част от морето, която вече е претъпкана с военни кораби и кораби на бреговата охрана от половин дузина държави, хаосът е по същество стандартното положение. Китай претендира за почти цялото Южно-Китайско море с прочутата си линия от 9 черти. Филипините го дадоха на съд в Хага през 2016 година и спечелиха. Съдиите отхвърлиха претенциите на Китай като незаконни, но това не спря Пекин. Си беше горе-долу: опитайте се да ме спрете. Оттам нататък враждата между Китай и Филипините само се изостри. Сблъсъците между кораби рязко се увеличиха през последните години. Двете китайски кораба, които се сблъскаха, бяха просто комичен момент. Обикновено това са филипинските кораби, които биват смачкани. Ако не ги блъскат, ги обстрелват китайски водни оръдия, оставяйки екипажите на бреговата охрана и рибарите мокри, пребити и унизени. Филипините направиха единственото, което могат – да се опрат още по-силно на стария си съюзник – Съединените щати. Американските бази някога бяха разпръснати из цялата страна. После се свиха след студената война. Но строителството на острови от страна на Китай ги върна обратно. Сега имат 9 американски бази на филипинска територия. Вижте къде се намират базите. 5 от тях са разположени на север, практически насочени като заредени пистолети към Тайванския проток. Още 2 – Палаван и авиобаза Антонио Батиста, са насочени към Спратли, идеални платформи за блокиране на корабните маршрути на Китай. Географията е превърнала Филипините в спусък за конфликт, а Вашингтон го е опънал до край. Филипините не само приемат бази, но и сами се укрепват. Военното им укрепване е насочено директно срещу разширяването на Китай, а обучението е засилено до краен предел. През май и юни 2025 година филипински войници провеждаха учения рамо до рамо с американци, японци, южнокорейци и дори британци. Какво правеха те? Една от задачите включваше тестване на ракетната установка Немезис за унищожаване на кораби. Къде бяха те? На Батанеските острови. Най-северният Мавулис се намира само на 88 мили, 142 км от Тайван. Това е по-близо, отколкото Ню Йорк е до Филаделфия. Практически съседи в стратегически смисъл. Филипините също строят пристанище тук. След като бъде завършено, това ще бъде идеална отправна точка за натиск върху търговията на Китай, ако Пекин засили натиска си. Така че сега географската картина започва да се оформя. Ако Китай предприеме действия срещу Тайван и въвлече САЩ и съюзниците им, няма да се изправи само срещу защитниците на острова. Ще бъде притиснат на 2 фронта, като в Менгеме. Ако се добави блокада в Малакския проток с участието на Австралия, Пекин ще усети натиска. Дори с всичките си нови кораби и ракети, Китай играе опасна игра, в която има голям шанс да загуби. И когато шансовете изглеждат толкова лоши, тогава идват отчаяните и опасни ходове. Може би ще попитате, а какво ще кажете за ядрените оръжия? На хартия Китай обещава да не прибягва пръв до ядрено оръжие. Звучи успокояващо, докато не се задълбаете повече. Заровено в един малко известен документ, наречен «Науката за операциите на втората артилерия», е написано с дребен шрифт сценариите, при които Пекин сваля прага за използване на ядрено оръжие. И щом го прочетете, това обещание за отказ от първа употреба на ядрено оръжие започва да изглежда по-скоро като вратичка. Китайската стратегия гласи, че ядрените оръжия влизат в действие, ако ядрена суперсила започне да удря китайските стратегически цел и Пекин няма начин да отвърне. Това не е код за никой друг. Това е код за Съединените щати. Но този документ посочва червени линии като удари по континенталната част, инфраструктурата или градовете й. Ударянето на китайски военни цели в морето не се брои, което означава, че ако битката остане ограничена до Тайван, има реален шанс да не стане ядрена. Но ако се премине тази линия, светът започва да свети. Една въздишка на облегчение. Разбира се, но тя е краткотрайна. Вече направихме сметките за санкциите. Сега нека направим сметките за войната.
Какво е крайното число? Анализ на Bloomberg установи, че война за Тайван би върнала света назад с 10 трилиона долара. Само Съединените щати и Китай имат по-големи икономики от това. Това е 10% от цялата световна икономика. Защо тогава Китай би рискувал всичко? Историческите претенции и икономическата изгода не обясняват толкова голям хазарт. Китай отново е богат. Защо да разваля статуквото? Наистина ли вековната вражда от гражданската война си заслужава цената? Тайван се намира в средата на първата островна верига, най-голямата награда. В момента богатството на Китай е вързано за чуждестранно сътрудничество, ограничено от стратегически теснини, които не контролира. Ако вземе Тайван, тази верига се къса. Пристанища като Суао и Хуалян може да са в руини след битка, но след като бъдат възстановени, ще дадат на Пекин директен изход към Тихия океан. С Тайван под контрол, Китай няма просто да мести кораби, той ще диктува правилата. Проливът Южно-Китайско море, търговските артерии на Япония, Южна Корея и Филипините. Всичко това ще бъде под контрола на Пекин. Това няма просто да наклони баланса. Това ще пренапише картата с Китай в центъра. На какво е готов да заложи Китай заради тази печалба? Предстои да разберем. Благодаря, че бяхте с мен днес. Надявам се, че видеото ви е харесало. Ако искате да видите още такива видеа, моля абонирайте се и включете известията. Наистина има значение. Още веднъж благодаря и ще се видим следващия път в Мапак. Някога го наричаха Американската ривиера. Сега е гроб в пустинята с площ от 350 квадратни мили. Днес езерото Солтън умира. Водата му изчезва. Токсичен прах е във въздуха и в белите дробове на хората, които живеят тук. Но това е само половината от историята. Защото всяка година над 400 милиона долара се изпомпват от земята и се изхвърлят точно там, откъдето са дошли. И това може да промени всичко. Езерото, което всички бяха отписали, може да пренапише световната икономика. Докато повърхността е провал, това, което се крие под нея, е нещо съвсем различно. Езерото. Солтън се намира в рифтова долина. Земната кора е по-тънка, само няколко мили. На мили дълбочина магмата нагрява скалите и водата, уловена в тях. В продължение на години тази топлина се използва за геотермална енергия. Самата вода е токсична, с високо съдържание на сол, но е пълна с минерали. Един по-специално – литий. Един от най-големите залежи на планетата се намира точно под хората, които вдишват този токсичен прах. Количеството литий под езерото Солтън може да захрани 375 милиона електрически превозни средства. Това е повече от всички коли, камиони и SUV-та в Съединените щати, взети заедно. И въпреки това, то се намира под един от най-токсичните изоставени райони на Америка. Този ресурс е ценен заради своята концентрация. Някои части от саламурата са изключително богати, превръщайки я в истински джакпот. И тя се намира точно в центъра на голям потребителски пазар. Магистралите, железопътните линии и логистиката вече са на лице. Процесът по извличане на лития от земята е свързана с съществуващата геотермална индустрия. В момента 11 геотермални централи обграждат южния бряг на езерото. Те изпомпват прегрятата саламура на повърхността, за да използват парата. След като топлината бъде извлечена, тя просто се връща обратно в земята, заедно с приблизително 21 500 тона литий. Америка изпомпва литий на стойност 400 милиона долара обратно в земята всяка година. А това не е необходимо. Като се добави извличане на минерали към енергийния цикъл, разходите за изграждане на инфраструктурата спадат драстично. Сондажите вече са пробити, помпите вече работят. Предварително загрятата саламура вече е на повърхността. Методът на извличане използва съществуващата геотермална инфраструктура и извлича лития за часове вместо за години. Това е бързо, ефективно и без разрушенията, причинени от традиционния добив. И не се ограничава само до лития. Манган, цинк, минерали, които са от съществено значение за батериите и съхранението на енергия в мрежата. Изведнъж езерото Солтън вече не е просто токсично езеро, а се превръща в ресурс. Един единствен пустинен басейн в Калифорния може да задоволи огромна част от световното търсене. В момента литият е основното ограничение на съвременния свят. Всяка батерия за електромобил се нуждае от него. Всеки вятърен парк и всеки соларен парк зависи от него. Без постоянни доставки, преходът от изкопаеми горива се сблъсква със стена. Разходите скачат рязко. Стратегическите уязвимости се увеличават. Залежът в езерото Солтън не е просто още една мина. Той може да се превърне в основата на американското производство на батерии.
горивото за следващия век на транспорта. Концентрациите са достатъчно високи, обемите са достатъчно големи, а методът е достатъчно чист, така че въпросът вече не е дали, а колко бързо. Надпреварата за използване на американските ресурси вече започна, а аз съм тук, за да я отразя. Не забравяйте да харесате, споделите и да се абонирате. Така няма да пропуснете нито едно развитие. Окръг Импириал е един от най-бедните райони в Калифорния. Безработицата в някои части е близо до двуцифрени стойности. Въпреки това, приходите от литий, които сега се записват в закона, могат да променят това завинаги. Новият акцизен данък връща 80% директно обратно в окръга, а при пълния очакван мащаб, самото производство на литий може да генерира около $2 милиарда годишно брутен приход. Пломовиците на окръга вече прогнозират 700 постоянни работни места с високо заплащане в трите основни проекта. Оператори, техници, екипи за поддръжка, плюс още хиляди в строителството и помощните дейности. За първи път упадъкът на езерото и потенциалът му вече влизат в една и съща сметка. Тоест, ако добивът наистина се осъществи. Основната пречка в момента е възприятието. Хората гледат на този басейн като на екологично гробище от десетилетия, напълно пропускайки индустриалната реалност по повърхността. Технологията за добив работи. Подземните резерви са потвърдени. Истинското предизвикателство е да осъществим този мащабен индустриален завой, преди пазарният прозорец да се затвори. Това не е просто изкопаване на пръст от земята. Суровият литий е почти безполезен. Не можеш да захраниш град или да построиш електромобил с необработен солен разтвор или натрушена скала. Който рафинира метала, контролира целия пазар. Литият е там, но държавата, която го рафинира, а не тази, която го добива, е тази, която всъщност печели. И днес тази световна карта е силно изкривена. Държави като Австралия и Чили доминират в добива на суровината. Те обаче не контролират пазара. Повечето батерии, които излизат от производствените линии днес, съдържат литий, който е преминал през китайска рафинерия, независимо къде първоначално е бил добит трудът. Геотермалният солен разтвор под Салтанско море неутрализира точно това предимство. Китай контролира обработката на литий по същия начин, по който ОПЕК някога контролираше петрола. Salton Sea е единственият вътрешен ресурс с мащаб, достатъчен да прекъсне тази зависимост. Няма превози през океана, няма чуждестранни мита, няма внезапни скокове в цените, предизвикани от другия край на света. Salton Sea при пълния си прогнозиран мащаб, около 200 000 тона годишно, би покрил цялата годишна нужда от литий на няколко големи американски завода и пак би останал излишък за съхранение на енергия в мрежата. Това не са просто по-евтини батерии. Това са американски фабрики, които наемат десетки хиляди нови работници. Езерото в сегашния си вид е стратегически актив. Когато Невада рекламираше своето ново сребро, щатът изгради юридически и физически щит за своите индустрии. Калифорния има възможност да направи същото с Salton Sea. Тя може да превърне най-забравената част на щата в най-важния си стратегически център. И моментът е подходящ да се възползва от това. Salton Sea е единственото място с геоложки мащаб, способен да направи това възможно. Надпреварата за осигуряване на този ресурс вече е започнала. Тежка техника се движи по южния бряг на езерото. 3 големи оператори се впускат в геотермалния разсол, като всеки залага милиарди, за да достигне търговски мащаб, преди пазарът да ги изключи. Controlled Thermal Resources води разширяването. Тяхната операция Hell's Kitchen пробива в дълбок свръхнагрет резервоар с цел да доставя литий с батерийно качество заедно с геотермална енергия до края на 2020 години. Печеленето на това ранно предимство оказва натиск върху конкурентите да достигнат техния интегриран мащаб или да рискуват да изостанат. Energy Source Minerals използва различен подход, като използва саламура, която вече е над земята и се възползва от съществуващата геотермална инфраструктура. Ангажиментът на Министерството на енергетиката в размер на $1,36 милиарда през 2025 година изпраща сигнал към частните инвеститори, че големите инженерни проекти в тази област вече се подкрепят от федерална подкрепа. Междувременно, Berkshire Hathaway Energy е инвестирала над $40 милиарда в възобновяема енергия и управлява една от най-големите енергийни мрежи в Съединените щати. Това означава, че може да мобилизира ресурси по-бързо и по-евтино от по-малките оператори. Това не са 3 отделни залога. Те са 3 паралелни ленти на една и съща магистрала. Първият, който достигне 20 000 тона, си осигурява договори, които другите ще преследват с години. Федералното правителство осъзнава залога и оказва максимален натиск, за да ускори сроковете. Тези проекти вече преминават през ускорена процедура за одобрение, което принуждава всички агенции да действат в синхрон
и премахва бюрокрацията, която обикновенно забавя американската инфраструктура. Едновременно с това Калифорния въведе местна данъчна схема, за да стабилизира политическата обстановка в регион. Нов акцизен данък се определя пряко според обема на произведения литий. 20% са законово отделени специално за екологичното възстановяване на самото Солтанско езеро. Този индустриален устрем се случва, защото пазарът надолу по веригата вече е налице. В целия Сънбелт се откриват огромни нови заводи за производство на батерии. Те изискват вътрешна верига за доставки, която е устойчива на световни търговски спорове или смущения в морския транспорт. Ако операциите в Imperial Valley постигнат производствените си цели в края на 2020 години, те ще осигурят основните договори за целия американски автомобилен сектор. Но място за грешки няма. Международните конкуренти не спират собствените си разширения. Ако проектите в Солтън си изпуснат своя шанс, или ако финансирането спре, или ако строителството бъде прекратено, фабриките за батерии ще се обърнат към чужбина. Световният пазар изисква сигурност. Съединените щати се нуждаят от този материал, но нещо им пречи. Калифорния. Регулаторната система на щата, която може да превърне дори обикновено строителство в десетилетна одисея, стои пряко между САЩ и пълния контрол върху доставките на литий. Всяко забавяне тук не е просто бюрократично. То е стратегически риск. Екологичните съдебни дела вече са замразили ключови етапи от развитието. До края на 2025 година съдебните обжалвания активно бяха насочени към проекти като Hell's Kitchen. Основният аргумент се фокусира върху основната уязвимост на региона – използването на вода. Басейнът в момента изпитва сериозни засушавания. Дори най-ефективният добив изисква милиони галони вода за охлаждане и химическа обработка. Критиците предупреждават, че увеличаването на индустриалното търсене в един умиращ езерен басейн може да приближи езерото Солтън още повече до гибелта му. Водните права действат като твърда физическа граница за растежа. Фермерите в Imperial Valley разполагат с огромни приоритетни водни квоти от река Колорадо. Но според федералните оперативни насоки след 2026 година, всеки ползвател на реката ще бъде изправен пред съкращения. Езерото Солтън съществува днес единствено заради селскостопанския отток от точно тези ферми. Ако водата бъде пренасочена от нивите към охлаждане на високотехнологични рафинерии, това езеро започва да се свива по-бързо. Хората, които най-дълго са живели с умиращото езеро, сега са разделени на две. Някои виждат спасение. Данъчните приходи най-накрая биха могли да платят за реално обезпрашаване и възстановяване на местообитанията. Други виждат пореден индустриален риск за здравето си. Текущите обжалвания относно качеството на въздуха, опасните отпадъци и културните обекти на племето вече са забавили Hell's Kitchen с месеци. Местните групи се притесняват, че дори затворените системи могат да изпускат следи от химикали или да увеличат трафика на камиони по пътища, вече покрити с прах от езерното дъно. Обещанието за 700 постоянни работни места е реално, но също така е реален и страхът, че тези работни места ще бъдат за сметка на здравето на жителите. Планът на щата за Литиевата долина се опитва да намери баланс. Повече средства за местни мерки за смекчаване на вредите, съвместна консултативна комисия. Но доверието е слабо след десетилетия на неизпълнени обещания за възстановяване. Дори малки сондажи могат да навредят на земи, които са свещени за общности, живели там поколения наред. Освен проблемите с водата, стандартните затруднения при издаването на разрешителни остават сериозен риск. В началото на 2025 година Berkshire Hathaway Energy изрично спря няколко от своите геотермални разширения, позовавайки се на непреодолими забавяния при разрешителните и сериозни инфраструктурни затруднения. Тези административни пречки могат да отложат старта от края на 2020 чак за 2030 години. На пазар, който се развива толкова бързо, 5-годишно забавяне е равносилно на провал. Ако тези оператори успешно преминат през съдебните спорове, осигурят си водните права и започнат производство до края на 2020, те стратегическата геометрия на света ще се промени. Но ако регулаторните пречки надделеят, прозорецът се затваря завинаги. Световната батерийна индустрия просто ще заобиколи Съединените щати. Бъдещето на чистата енергия на страната ще остане зависимо от вносния литий, което ще направи производителите на електромобили и проектите за електроенергийната мрежа уязвими към забавяния, поскъпвания и чуждестранни затруднения. В продължение на 30 години Солтънско море беше пренебрегвано. Това беше екологична катастрофа, която чакаше Reaction, което така и не дойде. Сега именно този провал е необходимото условие за масивно индустриално възраждане. Това налага пълно преобразяване на пейзажа. Пустинята не чака, а Китай със сигурност също не чака. Но дали Америка чака? Благодаря, че бяхте с мен днес.
Надявам се, че видеото ви е харесало и ако искате да видите още такива видеа, моля, абонирайте се и включете известията. Наистина има значение. Още веднъж благодаря и ще се видим следващия път в Матпак. В момента 20% от целия петрол на планетата е блокиран. Той е държан като заложник зад микроскопична ивица вода, толкова малка, че лесно бихте я пропуснали на картата. Ормузският проток. Всеки ден огромни танкери, превозващи милиони барели гориво, трябва да преминат през този коридор от 21 м. Или поне така трябва да бъде. За една нощ военни удари и морски мини затвориха водния път, превръщайки го мигновено в най-опасното място на планетата. Изглежда, че това би трябвало да е невъзможно. Как е възможно да няма алтернативен маршрут или резервен план? Когато световните вериги за доставки се сринат толкова бързо, обществото веднага изисква решение. Разрязваме планини, за да построим Панамския канал. Преобразяваме пустинята за Суетския канал. Ако оцеляването на човечеството зависи от толкова тясна пролука, че можеш да я видиш от единия до другия край, защо най-богатите страни на Земята просто не изкопаят канал или не намерят друг обходен път? Ами, защото заобикалянето на Ормузския проток е въпрос на много повече от просто копаене. И дори ако осъществим най-големия строителен проект в човешката история, това всъщност няма да ни спаси. В Персийския залив има огромен капан и той просто чака някой да попадне в него. Персийският залив не прилича на никое друго място на планетата. Много от страните, които го заобикалят, са сред най-големите производители на петрол в света. Саудитска Арабия, Иран, Ирак и ОАЕ заедно изпомпват десетки милиони барела петрол от пясъка всеки ден. Това е невъобразимо количество течна енергия, достатъчно да поддържа цели континенти топли, товарни флоти на вода и световната електрическа мрежа в действие. По много начини това е биещото сърце на съвременния свят. Но има фатален конструктивен недостатък в географията. Ето уловката. Персийският залив е по същество затворен басейн с единствен тесен проход, който води навътре и навън. Самият Ормузски проток. Това го отличава от много други заливи по света. Заливът на Мексико, например, има няколко широки излаза, през които корабите да влизат и излизат. Между Флорида и Куба, например, или между Мексико и Куба, към Карибско море и Атлантическия океан отвъд. Персийският залив е много различен. Тук, ако който и да е кораб, включително онези огромни петролни танкери, които поддържат световната икономика, иска да напусне района, трябва да премине през Ормузския проток. Няма изключения, няма алтернативи. И точно това прави това място толкова стратегически тесен проход. Теснина, която на практика е отговорна за 20% от световните доставки на петрол и 20% и от световната търговия с втечнен природен газ. За да стане още по-зле, проливът не е просто тесен, той е и много строго контролиран. Всички кораби, преминаващи през този участък от водата, трябва да се движат по двойка корабни коридори. Един за изходящия трафик и друг за входящия трафик. Всеки с ширина само 2 мили и разделени от двумилиен разделителен пояс. Иран познава тези коридори много добре. Той знае точно по кои пътища ще преминат корабите и знае точно как да им попречи. Дори не е необходимо да блокира целия проток. Той може просто да се съсредоточи върху тези тесни корабни коридори, като прекъсне огромна част от търговията, буквално за една нощ. И точно това направиха. Изправени пред заплахата от мини, ракети, дронове и други, много кораби спряха да преминават през Ормузския проток. Компаниите не искаха да поемат риска да излагат на опасност толкова скъпи активи, както и живота на десетки членове на екипажа, а застрахователите бяха много по-малко склонни да предлагат покритие за кораби, които възнамеряват да предприемат това пътуване. В резултат на това цените на петрола скочиха рязко, а икономиките на цели континенти се приближиха с една голяма стъпка към безпрецедентна криза, която се случва веднъж на поколение. Знаете, от онзи тип, които са се случвали поне 4 пъти в моето собствено поколение. И всичко това заради една ивица вода. Естествено, първият въпрос е, защо просто не можем да я заобиколим? В крайна сметка, правили сме подобни неща и преди. В продължение на векове, географията държеше световната търговия като заложник. В миналото корабите трябваше да обикалят целия африкански континент, изминавайки буквално хиляди мили и прекарвайки седмици в морето, само за да превозят товари между Европа и Азия. Много кораби и екипажи намериха гибелта си, опитвайки се да заобиколят прочутия нос Добра надежда в южната част на Южна Афенко.
където опасни течения и лошо време се съчетават, за да създадат смъртоносни морски условия. Имаше и пиратство, с безброй случаи на нападнати или отвлечени кораби и откраднат товар. Но в продължение на векове този маршрут беше буквално единствената възможна опция за преминаване на кораби от едната страна на Африка до другата, докато хората не направиха нещо по въпроса. През 1869 година, след 10 дълги години строителство и преобразяване на пустинята, Суецкият канал беше открит, свързвайки Червено море и Средиземно море и осигурявайки нов път около африканския континент. Той съкрати хиляди мили и цели седмици от маршрутите и донесе безпрецедентен, неизчислим тласък на международната търговия. Днес каналът все още поема около 12 до 14% от световната търговия. В Америка, ако корабите искаха да преминат от Атлантическия океан към Тихия, единствената им реална възможност беше да обиколят цяла Южна Америка. Корабите трябваше да се справят с бурните води, високите вълни и силните ветрове по южното крайбрежие на Южна Америка, в райони като Нос Хорн и протока Дрейк. Затова Съединените щати прокараха директен път през Централна Америка и през 1914 година Панамският канал беше открит, като незабавно и драстично намали времето необходимо на корабите да преминат от едната страна на Америка до другата. Историята доказва, че ако морски тесен проход застрашава нашето оцеляване, ние можем да променим цял континент. И така, при толкова много драма около Ормузския проток, защо не можем да направим същото? Решението на кризата в Персийския залив изглежда очевидно, но Близкият изток не се поддава на нашите инженерни решения. Ако се върнем назад към Суецкия и Панамския канал, и двата са построени на доста очевидни места. Преди да бъде построен Суецкият канал, имаше очевидно място за такова съоръжение, тъй като северният край на Червено море беше едва на 100 мили от южните брегове на Средиземно море. Експертите знаеха, че ще отнеме невероятно много време и пари, но идеята да се изгради канал тук поне беше логична. Същото беше и в Панама, където само 50 мили суша разделяха Тихия океан от едната страна и Карибско море от другата. Дори и случайен наблюдател можеше да погледне картата и да види, че това е идеалното място за канал, който да свърже едното водно пространство с другото. Персийският залив е съвсем различна история. Заливът е почти изцяло затворен. Той е като задънена улица, без изход, освен през Ормузския проток и в Оманския залив, преди да се влее в Арабско море. На север се намира Каспийско море, което е затворен воден басейн. Това не помага. А дори за да се стигне до там, ще трябва да се построи канал, който да минава стотици мили през почти цялата дължина на Иран. Като се има предвид защо проливът е затворен в момента, това очевидно не е вариант. На запад е Средиземно море, но и то е твърде далеч, за да се свърже с Персийския залив. За да се свържат двете, ще трябва да се изгради канал през множество държави, най-вероятно включително Ирак, Йордания и потенциално Сирия и Ливан или Израел. Това би отнело десетилетия работа и неизчислими суми пари. Така че и това не е реалистичен избор. На юг има стотици мили земя, принадлежащи на няколко различни държави. ОЕ, Саудитска Арабия, Оман и Йемен, всички разположени между Персийския залив и Аденския залив или Арабско море. Но какво ако все пак искаме да опитаме? През септември 2015 година изследване предложи канал с дължина 950 км, който да започва от Саудитското крайбрежие точно южно от Катар, да преминава през страната и през границата с Йемен, преди да завърши на Йеменското крайбрежие. Целият проект беше оценен на $80 милиарда. И това беше оптимистична прогноза. Авторите на изследването обаче отбелязаха, че проектът може да включва и изграждането на нови крайбрежни градове, селища и курорти от двете страни на дългите брегове на канала. От тогава обаче не се е чувало много за него и най-вероятно е сполетян от съдбата на линията и Вегас Луп. Не, изглежда, че целият залив на практика е задънена улица. Няма алтернативни маршрути, няма скрити проходи, няма тесни ивици земя, които да го отделят от друг важен воден басейн и няма очевидни места за изграждане на канал. С изключение на един. Една географски погледнато микроскопична пролука. Полуостров Мусандам. Може би единственото до някъде реалистично предложение би било да се построи канал през него. Този суров планински участък земя, който се простира в Ормузския проток и е разделен между Оман и ОАЕ, като най-северната му точка е Омански ексклав.
В най-тясната си част полуостров Мусандам е широк само няколко десетки мили. Просто изкопайте ров през него и напълно заобикаляте иранската армия. На хартия проектът не звучи много по-различно от Суецкия или Панамския канал. Относително кратък воден път, който би неутрализирал влиянието и значението на Ормузския проток, като значително намали способността на Иран да ограничава потока на петрол към Европа и други места. Но това не са меките пясъци на Египет, където е построен Суецкият канал. Нито пък е нещо подобно на Панама. Полуостровът е крепост от изключително стръмни, скалисти, сурови планини, някои от които, като Джабал Ал-Харим, се издигат на повече от 6000 фута над морското равнище. Тези планини напълно покриват полуострова, затова това е толкова слабо населена област с малки селища и селца, разпръснати тук-там. В сенките на планинските върхове, заедно с крайбрежния оазис Хасаб, разположен на северния край на полуострова. Да се построи канал тук не би било просто удивително постижение на съвременното инженерство, а истинско чудо. Макар да изглежда, че ще е нужен само канал от 50 или 60 мили, за да се премине през полуостров Мусандам, в действителност не е така. Строителните екипи ще трябва да прокопаят през дебела скала, която се простира на мили от едната до другата страна на полуострова. Цели планини ще трябва да бъдат заличени от съществуване. Поради суровия, негостоприемен характер на терена, дори и строителите да намерят начин да работят през него, те няма да могат да направят прост прав канал от едната до другата страна. Ще трябва да завиват наляво и надясно тук и там в съответствие с естествените контури на района. Един обход от 50 мили изведнъж се превръща в лабиринт от няколко стотин мили. Това би го направило много по-сложно от, например, Суецкия канал, който е дълъг около 120 мили, или Панамския канал, който е дълъг 50 мили. А с тази сложност очевидно идва и цената. Суецкият канал е струвал около $100 милиона, което днес е около $2 милиарда. САЩ похарчиха около $375 милиона за строителството на Панамския канал, което днес се равнява на 8 или $9 милиарда. Той също така премина през разширителен проект на стойност около $5,25 милиарда в края на 2000-те и началото на 2010 години. Канал през полуостров Мусандам няма да струва само няколко милиарда долара. Той няма да струва и няколко десетки милиарда. Проект от такъв мащаб би струвал 12-цифрена сума – $100 милиарда. И това е най-малкото. Някои оценки сочат, че сумата може да достигне дори $200 милиарда или повече. И това е само цената за построяването му. Тази сума дори не включва допълнителни разходи като поддръжка или сигурност. Освен това, има и сериозен проблем с надморската височина. Това изобщо не е като в Египет, където земята, използвана за построяването на Суецкия канал, беше предимно равна от единия до другия край. Благодарение на това Суецкият канал не се нуждае от шлюзове, тъй като няма нужда корабите да се издигат или спускат на различни места. Те просто преминават направо. Канал през Оман или ОАЕ не би работил по този начин. Понеже теренът се променя толкова много, ще е необходима голяма и сложна система от шлюзове, за да могат корабите да се изкачват и спускат по време на пътуването си през канала. Шлюзовете се нуждаят от вода, огромни количества вода. А това е един от най-сухите региони на планетата. Това създава цял куп нови предизвикателства. Например, откъде ще се вземе водата, за да се напълнят шлюзовете? Как ще се поддържа тя? Как каналът би се справил по време на периоди на силна жега, слънце и суша? Това не са малки неудобства или незначителни проблеми. Това са основни пречки, които карат цялата концепция за канал Мусандам да изглежда повече като приказка, отколкото като реалистично предложение. Но само за целите на дискусията, нека приемем, че все пак е построен. По някакъв начин всички проблеми са решени. Намират се достатъчно средства и минават години, а по-вероятно десетилетия на строителство, за да се свърже най-накрая Персийският залив с Оманския залив, предоставяйки на корабите реална алтернатива на Ормузския проток. Все още има проблем, който може да провали целия проект. И това е сигурността. Дори ако този канал, единствената наистина жизнеспособна опция, бъде построен, той всъщност няма да е много по-далеч от Иран, отколкото Ормузския проток. И точно като протока, той би бил сравнително тесен с предвидими маршрути, които корабите трябва да следват, за да преминат до другия край. С други думи, той би имал много от същите слабости като протока.
и би било също толкова лесно да бъде възпрепятстван или блокиран. Може би дори по-лесно. Всичко, което би било нужно, са няколко добре разположени ракети или дори заплахата от изстрелване на ракета, за да се предизвика поредната международна криза. Изведнъж същите проблеми, които се наблюдават в Ормузския проток, ще се усетят и в Мусандамския канал. Корабите отново ще се страхуват да преминават по него. Застрахователите отново няма да искат да предоставят покритие. И 20% от световния петрол и втечнен природен газ отново ще останат блокирани в залива, неспособни да достигнат до страните, които разчитат на тях, за да захранват своите индустрии и икономики. Каналът ще бъде просто още една тясно място, която струва $100 милиарда или повече за построяване, заедно с години време, усилия и ресурси. Когато сметките за канал на стойност $100 милиарда не излизат, обществото повдига въпроса: защо изобщо да използваме кораби? Защо просто да не изпомпваме петрола по суша чрез огромни тръбопроводи директно до Червено море или други големи водни басейни, или дори директно до европейските страни? Вече съществува обширна мрежа от такива тръбопроводи, излизащи от страни като Саудитска Арабия и ОАЕ. Източно-западният петролопровод, например, известен още като Петролайн, се простира на близо 1200 км от източната провинция на Саудитска Арабия до Червено море. Единственият проблем е, че дори най-дългите и най-големите тръбопроводи имат своите ограничения. Най-големите тръбопроводи пренасят петрол с темпове, сравними само с няколко големи танкера на ден. А когато условията са добри, през пролива преминават над 100 танкера на ден. Така че те не могат да се конкурират с огромния обем петрол, който ултраголемите танкери могат да превозват. Те също така са много скъпи за строеж, разширяване и поддръжка и са изключително уязвими на атаки или саботаж. Те могат да помогнат, но не може да се разчита на тях просто да заменят морската търговия с петрол. Затова Ормузският проток е толкова ценен. Защото въпреки някои амбициозни идеи и интересни хипотетични проекти, наистина няма алтернатива. Толкова голяма част от световната търговия с петрол и икономика зависи изцяло и напълно от този единствен воден участък. И наистина, има много малко неща, които можем да направим, за да променим това. Ормузският проток е повече от просто маршрут от един воден басейн към друг. Това е геополитическа точка на напрежение, място, където дори малки регионални напрежения могат да имат глобални последици. Където хората от другата страна на света могат да усетят отраженията на войната, които влияят на ежедневието им по повече от един начин. И където географията, повече от всеки друг фактор, определя какво е възможно и какво не е. Така че, въпреки всички постижения на човечеството, докато петролът се намира в Персийския залив, световната икономика остава заложник на географията. За да разберете повече за случващото се днес, гледайте защо всяка арабска държава се страхува от Иран. И не забравяйте да се абонирате и харесате видеото. Наистина има голямо значение. Ще се видим следващия път. Кризата с картелите в Мексико не е просто престъпен проблем. Това е катастрофа за националната сигурност. Към 2024 години картелите ефективно контролират между 30 и 40% от територията на Мексико, като някои региони функционират напълно извън влиянието на правителството. А насилието е поразително. Над 30 000 убийства годишно от 2017 година насам и над 110 000 души официално обявени за изчезнали. Много повече вероятно са погребани в масови гробове. Трафикът на наркотици, нелегалното превеждане на хора, изнудването и войните между картелите превърнаха Мексико в една от най-опасните страни в света. Но как стигнахме до тук? И какво ни очаква в бъдеще? През 80-те и 90-те години на миналия век търговията с наркотици в Америка беше доминирана от колумбийските картели. Особено картелите Меделин и Кали. Тези организации бяха майстори в производството и трафика на кокаин, като го контрабандираха в Съединените щати по карибските маршрути. Но след това всичко започна да се промени. През 1993 година смъртта на Пабло Ескобар нанесе сериозен удар на картела Меделин, а американските правоохранителни органи засилиха натиска върху наркотрафикантите с военноморски патрули. Когато стана по-трудно да се пренася кокаин през Карибите, колумбийските картели започнаха да търсят нови начини за транспортиране на стоката си и сухопътните маршрути през Мексико се превърнаха в новия път. Първоначално мексиканските картели бяха само превозвачи, но с увеличаването на количествата кокаин, които обработваха, те започнаха да поемат контрол над цялата операция, от производството до разпространението. Тази промяна във властта бележи началото на възхода на Мексико
като водещ играч в наркотрафика. В края на 90-те и началото на 2000-те години мексиканските картели вече не бяха просто посредници. Те се бяха превърнали в глобални престъпни империи, контролиращи не само наркотрафика, но и нелегалното превеждане на хора, изнудването и търговията с оръжие. Едно от най-големите имена в тази нова ера на мексиканските картели е картелът Синалоа, който беше ръководен от печално известния Хоакин Ел Чапо Гусман. Под неговото ръководство Синалоа се превърна в най-могъщата организация за трафик на наркотици в света. Вече не ставаше въпрос само за кокаин. Синалоа се специализира в хероин, метамфетамин и фентанил, с операции, обхващащи над 40 държави. Въпреки че Ел Чапо беше заловен и изпратен в САЩ, неговият картел все още е основна сила, отчасти благодарение на синовете му, които продължават семейния бизнес. Синалоа изигра ключова роля в заливането на САЩ с фентанил, синтетичен опиоид, който е 50 пъти по-силен от хероина. Широкото им използване на тунели под границата между САЩ и Мексико, влиянието им върху органите на реда и способността им да се адаптират ги държат на върха. След това е картелът Халиско ново поколение или CJNG, който бързо набира сила през последното десетилетие. Той е известен с изключителното си насилие и безмилостни тактики. Военизираните операции на CJNG, включително засади, екзекуции и използване на мощни оръжия, го превръщат в една от най-опасните престъпни организации в света. Този картел е поел контрола върху производството на фентанил, който е отговорен за зашеметяващ брой смъртни случаи в САЩ. Между 70 и 80 хиляди смъртни случая, свързани само с този наркотик. Бруталните методи на CJNG са част от неговата идентичност и са му спечелили репутация на организация, която тероризира не само съпернически картели, но и цели общности. Картелът е станал толкова могъщ, че властите го определят като една от най-значимите заплахи както за Мексико, така и за САЩ. Друг значим играч е картелът на Залива, една от най-старите и най-утвърдени организации в Мексико. Картелът на Залива някога контролираше ключови маршрути за трафик, по които наркотиците се пренасяха от Колумбия през Мексико към САЩ. Днес обаче той е по-замесен в трафик на хора, изнудване и други незаконни дейности, особено по границата между САЩ и Мексико. Въпреки че е загубил голяма част от предишната си мощ за сметка на по-нови и по-насилствени картели като CJNG и Синалоа, картелът на Залива остава сила, с която трябва да се съобразяват. Вътрешни разцепления и натиск от страна на органите на реда принудиха картела на Залива да промени тактиката си, но той все още има значително влияние в определени региони. След това идват Лос Сетас, първоначално създадени като военна част на картела на Залива. С течение на времето те се отделят и стават печално известни със своята жестокост. Масови убийства, обезглавявания и ужасяващи актове на насилие се превръщат в тяхна запазена марка. Лос Сетас някога всяваха страх с изключително организираното и ефективно използване на военни тактики, което ги правеше един от най-страшните картели в историята на Мексико. Въпреки това, както много от по-старите картели, Лос Сетас в крайна сметка пострадаха от вътрешна фрагментация и удари от страна на властите. Въпреки упадъка им, остатъци от Лос Сетас продължават да действат, често занимавайки се с изнудване, отвличания и други форми на насилствени престъпления. В Мичоакан две други групировки – Ла Фамилия Мичоакана и Лос Виаграс са си извоювали собствени територии. Ла Фамилия Мичоакана първоначално се представяше като група с псевдорелигиозна идеология, твърдейки, че защитава местните общности, но бързо стана известна с насилието си. Лос Виаграс се появиха като съперническа групировка, често сблъсквайки се с картела Синалоа и CJNG за контрол над региона. И двете групировки са силно замесени в производството на синтетични наркотици като метамфетамин и са известни с участието си в изнудване, отвличания и брутални тактики за поддържане на контрол върху териториите си. Възходът на тези картели има опустошителни последици както за Мексико, така и за Съединените щати. В Мексико насилието, свързано с наркокартелите, ескалира до немислими нива, като над 400 000 души са убити, откакто правителството започна да се бори с организираната престъпност през 2006 година. Цели общности са били разкъсани, а много цивилни се оказват хванати в кръстосания огън на войните между картелите. Градове и села са контролирани от тези могъщи групи, а органите на реда често са безсилни пред техния брой и ресурси. В САЩ кризата с опиоидите се е влошила още повече, заради навлизането на фентанил на пазара. В резултат на това смъртните случаи от свръхдоза са се увеличили драстично, а фентанилът вече е водеща причина за смърт сред американците по 50 годишна възраст. Тези картели със своите мащабни операции са допринесли значително за тази извънредна ситуация в областта на общественото здраве. Разместването на силите от колумбийските картели към мексиканските организации фундаментално промени наркотрафика.
Колумбийските картели може да са били крале на трафика на кокаин, но мексиканските картели изградиха своята империя не само като поеха контрола върху търговията с кокаин, но и като навлязоха в синтетични наркотици като фентанил и метамфетамин. Те се адаптираха, еволюираха и се превърнаха в многопрофилни престъпни организации. Въпреки продължаващите усилия за борба с тях, тези картели продължават да процъфтяват. Докато ситуацията както в Мексико, така и в САЩ става все по-тежка, едно нещо е ясно. Борбата срещу тези картели е далеч от приключване. В Мексико картелите не са просто групи наркотрафиканти. Те действат повече като сенчести правителства. Всеки картел управлява определени територии с такова ниво на контрол и влияние, което може да съперничи на самата държава. Тези престъпни империи са разделили страната на региони, в които се специализират във всичко – от производство на наркотици до изнудване, трафик на хора и дори кражба на гориво. Картелът Синалоа е една от най-могъщите и добре познати организации в света, а влиянието му се простира из цял Мексико и отвъд неговите граници. Базиран основно в региона на Синалоа, картелът контролира ключови маршрути за трафик на наркотици, особено тези, използвани за транспортиране на кокаин и фентанил към САЩ. За Синалоа, търговията с наркотици е глобален бизнес. Те разполагат с обширни глобални мрежи, а способността им да се справят с сложни маршрути за контрабанда ги е запазила като едни от водещите играчи в света на картелите. В западния щат Халиско, картелът на новото поколение Халиско или CJNG владее безспорно. Този картел е печално известен със своите насилствени тактики, включително директни сблъсъци с мексиканското правителство. CJNG бързо се превърна в един от най-опасните и влиятелни картели в страната. Въпреки че са замесени в различни незаконни дейности, основният им източник на доходи идва от производството на метамфетамин. Халиско се превърна в епицентър на производството на метамфетамин в Мексико, а операциите на CJNG обхващат огромни територии от щата, където те контролират както производството, така и разпространението. Насилствената природа на картела не се ограничава само до съперническите картели. Те са насочвали атаките си към служители на реда и държавни служители с брутална ефективност, често използвайки операции от военен тип, за да наложат доминацията си. На изток Тамаулипас е бойно поле за контрол между картела на залива и останките от зетите. Въпреки че тези групи вече не са толкова доминиращи колкото преди, те все още контролират основни маршрути за контрабанда и незаконни дейности. Тамаулипас е известен с участието си в трафик на хора и кражба на гориво. Тези картели често използват най-бедните гранични райони, за да прекарват хора в САЩ и са спечелили милиарди от незаконни операции по източване на гориво. Контролът на картела на залива над този регион се подпомага от достъпа му до ключова инфраструктура, като тръбопроводи и разпределителни мрежи. Междувременно Лос Сетас, които първоначално бяха паравоенна групировка, създадена от дезертирали мексикански специални части, продължават да използват жестоко насилие, за да запазят контрола си над този регион. В Мичоакан, регион богат на селскостопански ресурси, няколко картела се състезават за надмощие. Но картелът Халиско Нуева Генерасион, CJNG, Лос Виаграс и Ла Фамилия Мичоакана са основните играчи. Докато тези групи се занимават с различни престъпни дейности, една от най-печелившите им операции е изнудването на местните производители на авокадо и лайм. Тези култури са от съществено значение за икономиката на региона, а картелите са известни с това, че изискват пари за защита от фермерите, често използвайки насилие, за да наложат исканията си. Освен с изнудване, тези групи са силно замесени и в производството на метамфетамин, като много от селските райони на Мичоакан служат като тайни лаборатории за наркотика. Насилието и изнудването, които измъчват региона, правят живота все по-труден за местните жители, които често се оказват хванати в кръстосания огън между съперничещи си картели. В Гереро ситуацията е също толкова мрачна. Този щат е известен с производството на хероин, а няколко картела, включително Герерос Унидос, откъснала се група от организацията Белтран Лейва, се борят за контрол над тази доходоносна индустрия. Гереро е един от ключовите региони в Мексико за отглеждане на макови растения, които след това се преработват в хероин. Тези картели контролират не само производството, но и трафика на наркотика, който се прекарва контрабандно в САЩ и други пазари. Търговията с хероин в Гереро е толкова доминираща, че се е превърнала в основен източник на доходи за много от престъпните групи в района, които използват властта си, за да налагат своето управление над местните общности. Насилието, свързано с търговията с хероин, е довело до постоянни конфликти, като съперничещи си картели се борят за контрол над районите за отглеждане на мак и маршрутите за трафик. Всеки от тези райони функционира почти като отделна държава
където картелите действат като паралелни правителства. Те облагат с данъци местния бизнес, налагат свои собствени закони и дори разрешават спорове в рамките на своите общности. Например, ако местен магазинер откаже да плати рекета на картела, последствията могат да бъдат смъртоносни. Картелите имат свои собствени механизми за налагане на реда, като често използват насилие, за да поддържат контрол и да държат цивилните в подчинение. Независимо дали чрез отвличания, обезглавявания или масови убийства, методите на картела са едновременно брутални и ефективни. В някои райони членовете на картела действат като фактически власти, предлагайки защита в замяна на лоялност и пари, като същевременно наказват всеки, който се осмели да им се противопостави. Властта, която тези картели упражняват върху своите територии, е пряко предизвикателство към мексиканската държава, която се бори да си върне контрола в райони, доминирани от престъпни организации. Картелите са добре оборудвани, често по-добре въоръжени и по-добре финансирани от местните правоохранителни органи. Те също така разполагат широка мрежа от корумпирани служители на заплата, което прави още по-трудно за правителството да ограничи техните операции. В този свят картелите не са просто престъпници. Те са владетели на своите територии. Те определят какво се случва в техните територии, а влиянието им се простира далеч отвъд търговията с наркотици. От изнудване на фермери до организиране на трафик на хора, властта, която тези картели притежават, е абсолютна. За много мексиканци, живеещи в тези райони, животът под контрола на картелите се е превърнал в сурова реалност, с малка надежда за промяна. Освен ако мексиканското правителство не успее да отправи сериозно предизвикателство към тези престъпни империи. В много части на Мексико, където правителството се е затруднило да поддържа контрол, картелите са се намесили, запълвайки вакуума и поемайки ролята на сянково правителство. Тези престъпни организации не се занимават само с наркотици и насилие. Те управляват цели общности, предоставят услуги, прилагат закон и дори контролират местните икономики. Въпреки това, макар да изглежда, че картелите поемат нещата там, където държавата е провалила, животът под тяхна власт съвсем не е благодеяние. Това е кошмар, изпълнен със страх, принуда и жестокост. Един от най-подлите начини, по които картелите поддържат контрол, е чрез изнудване, изисквайки писо или пари за защита от всеки, който се опитва да управлява бизнес. Тази практика не се ограничава само до големите корпорации. Улични търговци, дребни фермери и дори местни магазини са принудени да плащат. В щата Мичоакан, например, производителите на авокадо трябва да предават до $1000 на хектар всяка година. Ако не се съобразят, последствията могат да бъдат фатални. Картелите имат просто, но жестоко послание. Плати данъка или ще понесеш отмъщение. В региони, където тези картели са установили доминация, много жители нямат друг избор, освен да се подчинят на изискванията на картела, от страх за живота си или за безопасността на семейството си. Въпреки това, не всичко е само изнудване и сплашване. Картелите, особено мощните като картела Синалоа и картела Халиско Нуева Генерасион, КХНГ, знаят, че спечелването на местното население е ключово за запазване на властта им. Затова понякога те поемат ролята на благодетели, финансирайки социални услуги в опит да си осигурят лоялност и да затвърдят властта си. По време на пандемията от COVID-19, например, както картелът Халиско Нуева Генерасион, КХНГ, така и картелът Синалоа раздаваха пакети с помощи на изпитващи затруднения общности, осигурявайки храна и провизии на хора в отчаяна нужда. На пръв поглед може да изглежда, че тези картели действат от доброта или граждански дълг, но тази благотворителност е стратегическа. Целта е да се купи лоялност и, което е по-важно, да се гарантира, че хората в тези райони възприемат картелите като защитници, а не просто като престъпници. Тази тактика изгражда вид зависимост, при която местното население чувства, че дължи оцеляването си на картелите, което ги прави по-малко склонни да се противопоставят или оспорват тяхната власт. Но за тези, които не се подчиняват на правилата на картела, наказанието може да бъде бързо и ужасяващо. Картелите налагат властта си с безмилостна жестокост, използвайки публични екзекуции и ужасяващи прояви на насилие, за да изпратят послание към всеки, който си помисли да наруши реда. В някои случаи жертвите са били обезглавявани или подлагани на киселинни бани. Методи, предназначени не само да убият, но и да всяват страх в общността. Независимо дали става дума за информатор, член на съперническа банда или дори невинен цивилен, попаднал на грешното място в грешното време, никой не е в безопасност от жестоките наказания, които картелите налагат. Насилието често е публично, с цел да изпрати ужасяващо послание, че всеки опит да се противопоставиш на законите на картела ще има същата съдба. Може би един от най-ужасяващите аспекти на контрола на картелите е способността им да набират деца в своите армии. В някои региони деца едва на 10 години са насилствено набирани и обучавани да служат като редови бойци в операциите на картела.
Тези млади новобранци често са принуждавани или заплашвани да се присъединят, а онези, които отказват, са подлагани на ужасяващи последствия. Изтезанията или смъртта са обичайно наказание за онези, които се опитват да избягат или да се противопоставят на влиянието на картела. За тези деца изборът е прост – да се присъединят към картела или да се изправят пред ужасяваща съдба. Много от тях са принудени да участват в насилствени дейности, като пренасяне на наркотици, извършване на убийства или работа като съгледвачи. Картелите се възползват от уязвимите младежи, предлагайки им закрила и усещане за принадлежност, докато едновременно с това ги превръщат в инструменти на насилие и терор. От властта на картелите животът се превръща в ежедневна борба за оцеляване. Хората, които живеят в тези територии, често са изправени пред невъзможен избор – да се подчинят или да бъдат наказани. Картелите по много начини създават система, в която те са едновременно потисници и покровители, което прави почти невъзможно за жителите да се освободят от техния контрол. Страхът от насилие, заплахата от смърт и постоянният рекет оставят хората с малко надежда за бягство. Неспособността или нежеланието на правителството да се противопостави на тези картели само засилва тяхната власт, а цикълът на насилие продължава без прекъсване. Мексиканските картели са се развили далеч отвъд стереотипния образ на улични банди. Сега те действат като мощни паравоенни сили, разполагащи с бронирани конвои, дронове и ракетни установки. Тези организации вече не се занимават само с трафик на наркотици. Те водят пълномащабни войни, често оставяйки след себе си разрушения и хаос. Едно от най-кървавите и опасни съперничества днес е продължаващият конфликт между картела Халиско Нуева Генерасион, CJNG, и картела Синалоа. Битка, която е опустошила цели региони и е отнела безброй животи. Хиляди умират всяка година, докато тези два картела се борят за надмощие в наркотрафика, територии и влияние. Докато битката бушува из цялата страна, щати като Мичоакан и Закатекас се превърнаха в епицентър на насилието между картелите. Цели градове и села са обезлюдени, тъй като семействата бягат от страх да не попаднат под кръстосания огън между воюващите картели. Насилието често е безразборно и засяга всеки, който се изпречи на пътя на тези престъпни империи. Невинни цивилни, полицаи и дори местни политици често попадат в ескалиращото насилие, което ясно показва, че картелите вече не контролират само незаконната търговия, а цели общности. Това, което прави тази война толкова смъртоносна, са военните тактики, които и двата картела вече използват. Отминаха дните, когато картелите разчитаха единствено на улични операции или корумпирани служители, за да вършат работата си. Тези картели са станали изключително организирани и тежко въоръжени, използвайки същите видове оръжия и стратегии, които бихте очаквали от национална армия. Един от най-страшните елементи на войната между картелите е използването на бронирани превозни средства, известни на английски като наркотанкове или на испански като монстрос. Това са самоделни танкове, камиони, които са подсилени с дебели слоеве стомана, често оборудвани с картечници, а в някои случаи и с противотанкови гранатомети. Тези превозни средства позволяват на картелите да щурмуват градове, да устройват засади на съперници и лесно да се противопоставят на военни или полицейски намеси. Картелът CJNG в частност издигна войната между картелите на ново ниво, чрез използването на дронове. Тези безпилотни летателни апарати се използват за пускане на експлозиви върху съпернически групи, превръщайки небето в бойно поле. Използването на дронове не е само ужасяваща тактика, но и знак за нарастващата технологична мощ на картела. С дронове CJNG може да наблюдава движенията на врага, да насочва атаки към определени лица и дори да извършва нападения от въздуха, като същевременно избягва директен сблъсък. Възможността да водят война от въздуха им дава стратегическо предимство и това е инструмент, който картелът Синалоа и други групировки също се опитват бързо да възприемат. Въвеждането на дронове във войната между картелите подчертава докъде са стигнали тези организации в своето развитие. От обикновени наркотрафиканти до напълно въоръжени военизирани сили. Картелите вече имат достъп до оръжия от военен клас, модерни технологии и нарастващ брой нови попълнения, които с желание се включват в битката. Тези новобранци често биват привлечени в армиите на картелите с обещания за пари, власт и закрила. В райони, където правителството почти или изобщо няма присъствие, картелите се превръщат в фактическите власти, предоставяйки усещане за контрол и ред в иначе хаотичния свят. Но тази власт идва на висока цена, като тези, които отказват да сътрудничат, често са подлагани на жестоки наказания или смърт. В разгара на тази война границите между престъпните банди и легитимните военни сили се размиват.
Картелите действат сякаш със собствени армии, със свои собствени кодекси на поведение, иерархии и стратегически операции. Те изграждат съюзи с други картели, водят териториални битки, използват влиянието си, за да оказват натиск върху местните власти и органите на реда. За хората, живеещи в тези райони, неспособността на правителството да поддържа ред само засилва властта на картела. По някои начини картелите започват да наподобяват военните сили на държава пари. Те разполагат с хора, оръжие и воля да се борят срещу всеки противник, включително и срещу мексиканското правителство. Докато картелът Халиско, нова генерация, и картелът Синалоа продължават да нарастват по сила и влияние, става ясно, че тяхната война е далеч от своя край. Тяхната способност да тероризират цели региони и да дестабилизират страната представлява сериозно предизвикателство за Мексико, което се бори да овладее тази нарастваща паравоенна заплаха. Последиците от тази война между картелите са мащабни. Докато картелите продължават да разширяват своята власт и влияние, цели общности страдат. В битката за контрол над престъпните империи на Мексико залозите са високи, а войната става все по-ожесточена. Борбата на Мексико с мукащите наркокартели продължава вече десетилетия, но страната изглежда е в капана на безкраен цикъл от насилие и корупция. Въпреки многобройните усилия на правителството и международните партньори, тези престъпни организации продължават да стават все по-силни, оставяйки общностите в страх. Въпросът, който всички си задават, е защо правителството не е успяло да ги спре. Отговорът се крие в комбинация от системна корупция, неуспешни стратегии и външни сили, които допринасят за неконтролираната власт на картела. Едно от най-сериозните препятствия в борбата с картелите е дълбоко вкоренената корупция в мексиканските правоохранителни органи. Доклад от 2020 година разкрива, че над 60% от местните полицейски сили са инфилтрирани от членове на картелите. В някои по-малки градове ситуацията е дори по-лоша. Цели полицейски управления са компрометирани, като служителите напускат от страх от отмъщение от страна на картелите или получават подкупи, за да си затварят очите. Това означава, че в много случаи хората, които трябва да защитават и служат, работят директно за същите организации, които тероризират населението. Картелите използват подкупи и сплашване, за да осигурят лоялността на местната полиция и военни сили, което прави трудно изграждането на ефективна съпротива. Дори когато властите се опитват да предприемат действия срещу членовете на картелите, тези инфилтрации често водят до изтичане на информация или саботаж. Без надежна система за правоприлагане, борбата с картелите става като да се опитваш да гасиш пожар, докато пожарната е от другата страна на пламъците. Мексиканското правителство отдавна разчита на стратегия, известна като стратегията срещу главатарите, която включва арестуване или ликвидиране на лидерите на картелите. Теорията е, че като се премахне главата на картела, организацията ще се разпадне. Тази стратегия доведе до залавянето или смъртта на прословути лидери на картели като Хоакин Ел Чапо Гусман, но резултатите са далеч от успешни. Всъщност се случи точно обратното. Насилието от страна на картелите се е засилило, а вакуумът във властта, оставен от тези лидери, е позволил ожесточени вътрешни борби между фракциите. Когато лидери като Ел Чапо бъдат отстранени, други членове на картела се втурват да заемат тяхното място на върха. Тези вътрешни борби често водят до жестоки войни за територии, увеличавайки кръвопролитието и дестабилизирайки цели региони. Става ясно, че премахването на отделни лидери не решава основната причина за властта на картелите. Това само временно нарушава статуквото, като позволява на нови, също толкова опасни фигури да се издигнат. Стратегията срещу главатарите може да звучи драматично в заглавията, но не е устойчива мярка за спиране на картелите. Съединените щати са похарчили милиарди долари в опити да ограничат потока на незаконни наркотици като кокаин и фентанил от Мексико. Въпреки тези усилия, производството на фентанил в Мексико продължава да расте стремглаво, а картелите бързо се приспособяват към променящите се тенденции при наркотиците. През 2023 година Американската агенция за борба с наркотиците, или ДЕА, иззе над 379 милиона смъртоносни дози фентанил. Въпреки това, търсенето на този наркотик остава високо, а картелите продължават да действат безнаказано. Усилията на ДЕА са насочени към спиране на пратките с наркотици на границата и разбиване на операциите на картелите, но тези мерки често изглеждат като лепенка върху много по-голям проблем. Докато милиарди се вливат в тези инициативи, картелите остават една крачка напред, намирайки нови начини да произвеждат и контрабандират наркотици в САЩ. Цикличният характер на наркотрафика прави трудно прекъсването на веригата на доставки. Нови играчи бързо заемат мястото на старите, а насилието продължава да ескалира. Човешката цена на нарковойната в Мексико е поразителна.
цялата страна са открити над 500 масови гроба, които са ужасяващо напомняне за жестокостта, с която картелите се разправят с онези, които им се противопоставят. Насилието също така е взело жертви сред журналистите. Поне 150 журналисти са били убити в Мексико от 2000 година насам, като много от тях са били мишена заради разследване или отразяване на дейността на картелите. Тези убийства изпращат ясен сигнал към медиите и обществото. Ако се изкажете срещу картелите, може да сте следващият. Политици също са ставали жертва на покушения с тревожна редовност, особено по време на изборни сезони, докато картелите се опитват да контролират местните власти и да влияят върху политиката. Докато насилието ескалира и влиянието на картела нараства, някои експерти се опасяват, че Мексико е на ръба да се превърне в провалена държава. Страна, в която властта на правителството е предимно символична, а картелите имат пълен контрол. Ако сегашната тенденция продължи, картелите могат да поемат пълен контрол върху ключови индустрии, като производството на наркотици, трафика на хора и дори легалния бизнес. В крайна сметка те могат да получат пълен контрол върху политиката, да диктуват кой да бъде избиран и да контролират вземането на решения на всяко ниво на управление. Възможността за наркодържава е ужасяваща, но не е изключена. Правителството на Мексико се бори да се справи с мащаба и сложността на картелите, а влиянието на организираната престъпност е дълбоко вкоренено в обществото. Тази ситуация накара мнозина да се чудят дали страната някога ще може да си върне суверенитета или картелите ще се превърнат в истинските властимащи в Мексико. И така, какво може да се направи, за да се спрат картелите и да се възвърне контролът? Някои експерти твърдят, че Мексико трябва да насочи усилията си към изкореняване на корупцията в правоохранителните органи. Без да се прочистят полицейските сили и да се гарантира, че членовете на картелите не могат да проникнат в ключови институции, всяка стратегия срещу картелите е обречена на провал. Усилията за премахване на влиянието на картелите в правителството и службите за сигурност са от решаващо значение за разграждането на инфраструктурата на картелите. Други твърдят, че легализирането на наркотиците може да намали печалбите на картелите, като елиминира незаконния пазар. Въпреки че този подход остава спорен, някои смятат, че чрез декриминализиране на наркотици като фентанил, правителствата могат да лишат картелите от основния им източник на приходи, като в крайна сметка отслабят тяхната власт. Друго предложено решение е засилено участие на американските въоръжени сили. Някои политици предлагат картелите да бъдат обявени за терористични организации, което ще позволи директни военни действия срещу тях. Въпреки че това би ескалирало конфликта и би въвлякло още повече САЩ във вътрешните работи на Мексико, то също така може да осигури на мексиканското правителство допълнителни ресурси и подкрепа в борбата срещу картелите. Кризата с картелите в Мексико е една от най-тежките световни катастрофи в сферата на сигурността. С картели, които контролират огромни територии, изграждат паралелни управленски структури и извършват масови убийства, страната се намира на кръстопът. Без решителни действия Мексико рискува да потъне още повече в беззаконие, с възможността в близко бъдеще да се появи цяла наркодържава. Въпреки това въпросът остава: може ли Мексико да си върне земята, или империята на картелите вече е победила? Благодаря, че се присъединихте към мен днес. Надявам се видеото да ви е харесало, а ако искате да видите още такива видеа, моля, абонирайте се и включете известията. Наистина има значение. Още веднъж благодаря и ще се видим следващия път в Мапак.